Добро утро! Деня започва. Започва и Страстната седмица. Последните дни от земния живот на Божия Син. На Велики понеделник Исус Христос изгонва търговците от храма. Страстните дни в българската политика продължават. Ще коментираме и днес преговорите и очакванията за бъдещ кабинет. Решенията за здравната криза, кой какво контролира сега, взима ли оперативни решения оперативния щаб и какво предлагат в здравната комисия в парламента. Тук ще бъде доктор Александър Симичиев, председател на комисията. Без резултат завърши и 13-то заседание на Комисията по историческите и образователните въпроси между България и Република Северна Македония. Игра на нерви или игра на политика. Наш гост ще бъде съпредседателя на Общата комисия, професор Ангел Димитров. И страстите в Холивуд ще оживеят на екрана на БНТ. Следим тази годишните Оскари, а номинацията на Мария Бакалова допълнително вдигна адреналина ни тази година. За съжаление, българката не можа да грабне Оскара, но от щатите ще ни предава журналиста Николета Моралес. Тук ще коментираме с кинокритика Божидар Манов, а с режисьора Ники Илиев и актрисата Стефания Кочева ще начертаем и сценариите за бъдещето на киноиндустрията изобщо. Ако вече сме ви провокирали с някои от темите и гостите ни, може да коментирате и задавате вашите въпроси към тях на Facebook страницата ни. Там днес ви питаме, има ли нужда от оперативен щаб, който да контролира здравната криза. Маргарита Иванова е редакторът ни днес, който ще следи за всичко в мрежата, а Румен Йовчев пък ще следи за важното по света и у нас и сега именно към него и акцентите в новините. Добро утро! Добро утро, Хриси, и добро утро и на нашите зрители. Бързам да кажа новината, тъй като и ние следим Оскарите в новините и при нас ще бъде водеща новина. Мария Бакалова не спечели Оскар, но пък получи признание от самия брат Пит. Иначе церемонията продължава и в този час, подробно си след малко в новините. Към здравната тема продължава тенденцията за спад на новозаразените с COVID-19. С днешна дата те са 400. Днес очакваме да пристигне и рекордна доза ваксини. 138 000 дози на Pfizer ще пристигнат в страната. Другата така новина, която заслужава да акцентирам на нея, Гърция удължи всички действащи до сега ограничения за влизане на територията на страната до 6 часа на 3 май 2021 година. При влизане в страната ще продължава да се изисква отрицателен резултат от PCR тест. Подробностите след малко в новините. Доста дебати предизвика и решението все пак зрители да бъдат допускани на българските стадиони, при това на вашето дерби. Здравей, Иво! Чисто спортно обаче, може би от теб ще коментираме тази тема. Добро утро на нашите зрители! Бяха допуснати фенове на трибуните, 4000 фенове можеха да гледат дербите между ЦСКА и Левски на стадион Васил Левски. Всъщност Левски бяха домакини в случая. Едва ли има толкова голямо значение, но и в Англия видяхме завръщане на феновете по трибуните. Манчестър Сити спечели купата на лигата, така че доста от европейските държави, макар че Великобритания вече не е част от Европейския съюз, бяха допуснати фенове. Може би започваме да наблюдаваме този процес да се случва постепенно в отделните страни. Да се надяваме още повече фенове да има и на следващите мачове от нашето първенство. Да се надяваме все пак, червената публика успя да се зарадва на хубава победа с 2-0 на Левски. Така че за тях със сигурност това решение е било хубаво. А какво ще бъде времето днес? Очакваме добри новини от Ева Кикерезова. Да, точно така. Добро утро и от мен. Разбира се, ни очаква много хубав, типично пролетен ден, а и седмицата ще бъде такава. Днес специално ще се радваме на по-топло дори от вчера време. Така че въдете усмивките и излизайте на работа щастливи. Посрещнете новата седмица с усмивки. Благодаря ти, да, с усмивка да започнем днешния ден. Така всъщност започва и днешното ни предаване отново първи в ефира. Тук са новините, гледайте, защото не е същото, след това някой да ви разказва. Как ще продължи управлението на епидемията от коронавирус у нас и ще успеят ли новите партии в парламента да се разберат за правителство? Гост, депутатът от Демократична България и председател на Здравната комисия в парламента, доктор Александър Симитчиев. Пореден неуспешен опит за сближаване на позициите с Република Северна Македония. Какви са спънките за намиране на компромис по спорните въпроси от общата ни история? В студиото професор Ангел Димитров, съпредседател на смесената българо-македонска комисия. Какви са причините за инцидента с автомобилния състезател Георги Георгиев Гецата, който загина на финала на планинското рали в Благоевград? Говорят експертите. Ще получи ли Оскар българката Мария Бакалова?
Наживо, защо жители на столичен квартал сами запълват дупките по улиците. Си отново към теб. Благодаря ти, Ева. Всъщност, със затоплянето на времето е една от надеждите на здравните власти и за справяне с пандемията. Поне до момента резултатите са много добри и със затоплянето наистина всички се надяват, че и още по-добри ще се случват те в следващите седмици. Днес пък ще говорим именно за плановете за овладяване на кризата у нас, що се отнася до Националния оперативен щаб и това, което предвиждат и в Здравната комисия в парламента. Както ви казах, председателя на комисията, доктор Александър Симичев, ще бъде мой гост. Затова и днес ви питаме. Според вас, нужен ли е оперативен щаб, който да управлява здравната криза в страната? Може да гласувате с да и не. А отговорите, които давате, въпросите, които задавате, след това, разбира се, ще използваме и при разговора с доктор Симичиев. Вече имаме и първите коментари. Христина Василева, щаб трябва да има, но по мое мнение не трябва да е с управленски функции, а както до момента, като консултативен орган, за да може отговорността да е еднолична и да е ясно при кого е министъра на здравеопазването. Ваня Маринова, трябва да има, докато има извънредна обстановка, трябва да има и щаб от експерти. Нека да видим и гласуването до момента, въпреки че от съвсем скоро е качена анкетата на нашата Facebook страница, за да се ориентираме в настроенията ви. Да, повечето от вас смятат, че трябва да има национален оперативен щаб. По-късно ще попитаме и доктор Симичев, дали в този състав ще бъде този щаб или ще има някакво преформатиране, какви са плановете, както ви казах, ще обсъждаме с него. А по-късно и с още коментари от вашата анкета. И като говорим за здравната криза и овладяването, в понеделник очакваме най-голямата, т.е. днес, най-голямата доставка от ваксината Pfizer до сега, 138 000 дози. През следващите два месеца трябва да пристигнат още над 3,5 милиона дози от РНК ваксината. Заради добрия темп на вакцинацията у нас, според здравните власти, успявам да се справим с вируса. Така, след две седмици може да се пристъпи към следващото разхлабване на мерките. Това бе отчетено на среща с премиера в оставка Бойко Борисов и министри от кабинета. България е единствената страна, която не затвори църквите и манастирите по време на цялата пандемия, обяви премиерът в оставка. Епидемията се управлява добре според него. Заболеваемостта пада, а ваксини има достатъчно, за да дадем и на българите в западните покрайнини и Северна Македония. По крайнините и по границите и със Северна Македония, Сърбия, да направите вакцинационни центрове по същия начин, както държавите членки, които са винаги били за пример за нас, постъпват към тези, които са по-малки, по-бедни, така и ние да за българските граждани там да можем да ги вакцинираме. Вече имаме стотици хиляди ваксини. По 400 хиляди на седмица ще идват. Данните за хода на епидемията показват, че сме се справили добре с управлението на кризата, твърди здравният министър. Според официалната статистика за първите 4 месеца на тази година, от COVID-19 са починали над 8300 души. Взехме навременни мерки, подготвихме цялата система навсякъде в страната, така че третата вълна на COVID почти не се усети в страната, независимо от натиска върху лечебните заведения, независимо от натиска върху линейките. Вече се водят разговори между спортния и здравния министър, ако положителната тенденция се запази, да се допусне публика и на състезанията на закрито. Красен Кралев призова феновете да спазват мерките, за да се стигне по-скоро до този момент. Ще бъдат допуснати срещи на състезанията на закрито, така че постепенно се възвръщаме към нормализиране на целия спортен живот в страната. Заради приоритетното вакциниране на учителите, според Красимир Вълчев, е намалял броя на заболелите преподаватели. Още два класа предстои да се върнат присъствено в училище – 6 и 11. Още два класа да се върнат – 6 и 11. 6 и 11 бяха най-засегнати, особено големите градове, които взеха през март месец решение да преустановят присъствения учебен процес за прогимназиален и гимназиален етап. Красимир Вълчев предлага още от 17 май да се върнат в клас не 3, а 5 класа.
Ще коментираме малко по-късно и още подробности за това как трябва да се разхлабват мерките. Сега към другите теми по света и у нас. Гневна реакция на Турция след решението на американския президент Джо Байден да признае за геноцид масовите убийства на арменци в Османската империя през 1915 година. Историческата декларация обтегна допълнително влошените отношения между двете страни, съюзнички в НАТО, но беше посрещната с ентусиазъм в Армения и арменската общност по света. Турското външно министерство извика за разговор американския посланик в Анкара Дейвид Сатърфилд. Било му е заявено, че признаването на арменския геноцид няма правна база. Анкара го отхвърля и го намира за неприемливо. Според турската дипломация, декларацията на Джо Байден е отворила дълбока рана, която трудно ще заздравее. Турското правителство и опозицията демонстрираха рядко единство срещу хода на Вашингтон. Външният министър го определи като основан на популизъм, а опозицията като голяма грешка. Белия дом скъса с внимателно премерения език за избитите арменци в началото на миналия век. Роналд Рейган, който е от Калифорния, дом на голяма арменска диаспора, е единственият американски президент, определил жестокостите като геноцид. В Лос-Анджелис отбелязаха 106-та годишнина от трагичните събития, а оратори изтъкнаха, че след признаването на геноцид следват репарации и реституция. По-добре късно, отколкото никога. Това е първа стъпка към търсене на отговорност от Турция. Признаването на геноцид показва на други страни, че това е неприемливо, че дори след 106 години ще го признаем, ще търсим отговорност и евентуално ще предотвратим нови случаи на геноцид. Не беше подминат и конфликтът в Нагорни Карабах, спечелен от Азербайджан с турска подкрепа. Когато днес виждаме преследване на арменски мъже, жени и деца, когато виждаме да се извършват геноцидни престъпления срещу арменския народ, у нас остава чувството, че има още работа за вършене. Признаването на арменския геноцид е въпрос на националната сигурност на Армения, посочи премиерът на страната Никол Пашинян. Той подаде оставка и предизвика предсрочни парламентарни избори на 20 юни заради вълна от критики за загубения конфликт на Горни Карабах. Ако народът реши повече да не бъде премиер, аз ще уважа това решение. Опозицията нарича Пашинян изменник заради неизгодното мирно споразумение за Нагорни Карабах. През февруари той наля масло в огъня, като уволни редица висши воени и ги обвини в опит за преврат. Продължаваме с една благотворителна кампания – инициатива за бездомните животни в Варна. Акцията «Подай ръка, спаси лапа» набира средства за есенната кампания за кастрация на бездомните кучета и котки във Варна. Десетки любители на животните се включиха в благотворителната инициатива. Срещу своето дарение те можеха да си вземат аксесуар, да участват в воркшоп или да си направят професионална снимка със своите домашни любимци. Поканиха го, да, да седне, да се научи как да оплете каишки, защото ние имаме зайче вкъщи, плете да, за нашото зайче. Защо решихте да подкрепите кампанията? Защото съм за кастрирането на уличните животни. Това са животни с огромни сърца и са толкова благодарни, когато някой ги приюти в техния дом. Това е техният спасител и това е приятел за цял живот. И да подкрепим бездомните животинки, те са безгласни, така че трябва някой да мисли за тях. За момента във Варна няма действащ общински приют, който да се грижи за бездомните животни. Затова с тази мисия са се заели неправителствените организации. При котките е доста зле. Там от десетилетия нищо никога не е правено реално погледнато. Те дори не са класифицирани в държавния закон като безстопанствени животни. При кучетата има нещо свършено, но и там доста работа си още се очаква. И ние просто правим каквото можем. В момента върви пролетната кастрация на бездомните животни. Обхванати са близо 200 кучета и котки във Варна. Как се живее в свят, в който няма естествена светлина или връзка с външния свят, но за сметка на това пък има относителна влажност около 100%. 15 френски доброволци се съгласиха да прекарат 40 дни в дълбока пещера и да изгубят представа за времето. 8 мъже и 7 жени с различни професии и на възраст между 27 и 50 години. Съгласяват се да прекарат 40 дни в тъмна, влажна и студена пещера. Мястото е Лубрив в Пиренеите, а животът на 45 метра под земята се оказва неочаквано интересен за едни, но доста скучен за други. Нямат връзка с външния свят, нямат представа как са близките им, не общуват с никого, освен с останалите 14 души от групата. Вечеряхме тихо, играехме на карти. Други предпочитаха да спят и прекарваха в леглата си много дълго време. Всеки от нас имаше свой собствен режим. Беше ми изключително студено.
Вече спях с два спални чувала и няколко ката дрехи. Трябваше да бъдем много внимателни, защото всичко беше мокро заради високата влажност. Доброволците си произвеждат електричество на генератор с педали и сами си набавят вода от пещерно езеро. Съвсем очаквано имаше моменти, в които сред групата имаше неразбирателства. Но в повечето време бяхме сплутени, комуникирахме добре и се уважавахме взаимно. Честно казано, аз бих останал в този малък свят още дълго. Една от основните цели на експеримента е да проследи как се променя биологичният часовник на човек, когато реално не знае колко е часа. Всеки от хората ставал или си лягал, когато прецени, и всеки сам трябвало да отмерва колко време е минало. Когато разбрахме, че са минали 40 дни, бяхме шокирани. Повечето от нас си мислиха, че сме едва на ден 30, а други, че сме под земята от 23 дни. Сега доброволците ще трябва да носят специални очила, които да им помогнат да свикнат отново с дневна светлина. А за учените предстои да анализират данните, събрани от сензорите, които всеки от хората под земята е носил през цялото време. И да намерят отговор на въпроса как се адаптира човек към една толкова необичайна среда на живот и възможно ли е да бъде създадено функциониращо общество в нетипични условия. Толкова от темите по света у нас за сега. Продължавам да следим обаче събитието на вечерта, Оскарите и в този час, които продължават. За съжаление, Мария Бакалова не можа да грабне своят в номинацията, която имаше. Но пък Николета Моралес, всеки момент очаквам да се включи от Съединените щати с още новини. При това обаче, с Ева може да си коментираме и Холивуд. Няма лошо, но пък времето ни е важно. Здравей! Днес ще наблегнем преди всичко на времето. Така че здравейте отново, уважаеми зрители. Добро утро за всички, които в момента се включват. И така, хубави новини ви нося. В близките дни ни очаква затопляне, като в петък ще има райони с до 30 градуса, както вече казахме, а причината е мощен пренос на по-топъл въздух от Северна Африка. Обикновено при тези процеси въздухът е наситен и с фини прахови частици, идващи от Сахара. Добрата новина е, че пролетта вече разцъфна и не предстои да се радваме на повече слънчеви часове, но ще има и много райони с валежи. Заедно с високите температури се повишава и рискът от силни грамотевични бури. И така, нека да видим. Вчера температурите вече бяха близки до типичните за края на април. Най-топло беше в югозападните райони, около 21-22 градуса, докато по-хладно остана на морския бряг, във Варна 15 градуса, а в Ахтопол 13. И така, днес ще бъде още по-топло в сравнение с вчера, с максимални температури между 18 и 23 градуса. Виждаме в столицата около 18. Отново ще е слънчево, като в следобедните часове само над западната част от страната ще има по-значителни увеличения на облачността. И ако те интересува в планините, как е? Много ме интересува по планините. Не можеш да вземеш думата. Така. Времето в планините също ще е слънчево, подходящо за туризъм. Но след обяд ще има по-значителни увеличения на облачността и на отделни места слабо е възможно да превали. Ще духа до умерен северо-западен вятър, след обяд от юго-запад. Максималните температури в курортите ще са между 3 и 11 градуса. Разкошно време. И сега към Европа, ако искате да минем. Ето какво се случва на континента. Облачно и с валежи ще бъде в Южна Франция и в северните райони на Великобритания. Проливни валежи се очакват на Пиренеите. В централноевропейските страни и в Източна Европа ще превалява и дъжд и сняг. Не е само у нас нетипично, виждам в цяла Европа. На Балканите в по-голямата част от полуострова не ще бъде слънчево и по-топло. Студената въздушна маса, която е обхванала северната половина от континента, продължава да се спуска на юг и днес ще достигне в северо-западната част на Балканите, където се очаква захлаждане и преваляване от дъжд. Нека там да се стои това преваляване. Мине утре и у нас ще вали. Също главно в северо-западната половина от страната. Но пък повече информация така ще ви предложа и в следващите емисии. Да, ти набързо си каза прогнозата за време, защото искаш да отидеш да се гледаш Оскарите, но още те поддържа. Още е малко. Да, наистина искам. Аз не успях, ти знаеш, между 3-4 часа, ние часа за сън, да, не успяхме. Обаче толкова много се вълнуваха за тази Мария и като ми звънна алармата, първото нещо, което беше да намеря какво се е случило. Много бляскава, много красива.
на церемонията успяха да я видят онези от нашите зрители, които все пак гледат церемонията на живо, след малко с подробностите. При това нещата, които са ни подготвили в социалните мрежи. Социалните мрежи, точно така. Много впечатляващо видео от Русия, Владивосток. Виждаме как заради затоплянето ледената покривка в река Амур се топи и парчетата лед се врязват в кея. Действието се развива на около 30 км от границата с Китай. И са се образували свлачища. Абсолютно природна стихия, която не може да бъде спряна по никакъв начин. Виждаме, че има там хора, които обаче по-скоро искат да запечатат този момент, без да се притесняват особено много, но това пък е поредната градушка, виждам, която показваш. Да, въобще не е приятно. На такава градушка са станали свидетели жителите в Куадро Бенегас в Аржентина. Огромна градушка с размерите на яйце. Може да видим и следващите снимки, където, да, ето виж сравнението с яйце. Естествено има и доста щети, за съжаление. Така има още снимки, които можем да проследим. Ето виж колко е голяма. Най-така неприятното е, че влизаме в сезона на градушките и у нас. И отново да кажем, нали, да призовем да се направи, нали, да хората по някакъв начин да се застраховат. Имуществото си, реколтата си и всичко това, което да би могло да пострада. Много е жалко, когато цялата ти продукция си отиде заради едно такова природно явление. Въпреки, че знаем, че все пак се следят тези информации, там където е възможно, се пускат противоградни ракети, мисля, че се казва точно, но не навсякъде това е възможно, виждаме някакво резултата. Много бързо се развива всичко, да. Продължаваме нататък, отиваме към Турция, Газиантеп. Сега ще видим една толкова силна буря, от която покривът на жилищната сграда се разкача и полита. Мисля, че в петък си почивала, защото ние ги коментирахме тези неща. Да, но няма лошо отново да ги погледнем, ако и някой друг е имал дълъг уикенд, защото наистина беше много впечатляващо как вятъра е толкова силен, че... Но пък това, което и отново, като гледам този клип, ми прави впечатление, всичко отвява, но човека с автомобила си тръгва, очевидно бързайки на някъде, не го интересува около него не, какво се случва. Не, според мен е искал просто да си... Да си премести колата. Да си премести колата. Добре. Да, и тогава за финал един красив залез от Ивко А, от групата Времето в България. Нека да го видим. И това очевидно на нашата редакторка повече да и хареса видеото. Впечатляващо е, да. Все пак нашата страна предлага доста красиви кътчета и ето още нещо много хубаво, на което можем да се насладим. И сега аз нямам търпение за това включване на Николета. Да, след малко ще я чуем. Николета Моралес е журналиста, който тази година отразява Оскарите специално за БНТ. И след малко се знаете впечатление за церемонията и за онези хора, които вече са най-щастливите тази вечер, грабвайки така мечтаната статуетка. За съжаление, пак да кажа, Мария Бакалова не успя. Но това е голяма... Самия факт, че е там. Точно това щях да кажа, да. Вече всички звезди са я гледали, чули са за нея. Даже аз мисля, че това въобще няма да е първата и единствена. Тоест няма да е единствената. Цялото тук нататък ще има още повече успехи. Със сигурност и всичко, което каза и преди самата церемония, точно за това говори. Тя е достатъчно амбицирана. Тук нататък това е само малката крачка, която ще доведе наистина до една много голяма кариера. Благодаря ти, Ева. Това, което и показа в последния кадър, ми дава повод отново да призове нашите зрители да ни изпращат своите снимки. Както на вас в времето @bnt.bg или на нашата фейсбук страница, получаваме страхотни снимки от Варна, от Родопите. Ще направим съвсем скоро едно обобщение и ще ви ги покажем. Благодаря на нашите зрители, като казвам нашата фейсбук страница. Сега ще погледнем отново към нея, защото днес въпроса на деня е нужен ли оперативен щаб, който да управлява здравната криза в страната. Да видим как до момента върви и гласуването, за да можем да се ориентираме в вашите настроения, които по-късно повечето до момента са за това да има такъв оперативен щаб.
Важно, що се отнася и до разговора, който ни предстои след 8. Както знаете, тук ще бъде доктор Александър Симичев, председателя на Здравната комисия в Народното събрание. За всичко, което предлага комисията и като законодателство тук нататък и промени, включително и за управление на здравната криза, ще продължи ли да действа този оперативен щаб в този формат и с тези ангажименти. Ще говорим с него малко по-късно. Сега обаче кратко прекъсване, а след това продължаваме с още интересни теми и, както ви казах, дългоочакваното включване от Съединените щати за Оскарите. Как ще продължи управлението на епидемията от коронавирус у нас и ще успеят ли новите партии в парламента да се разберат за правителство? Гост, депутатът от Демократична България и председател на Здравната комисия в парламента, доктор Александър Симидчиев. Пореден неуспешен опит за сближаване на позициите с Република Северна Македония. Какви са спънките за намиране на компромис по спорните въпроси от общата ни история? В студиото професор Ангел Димитров, съпредседател на Смесената българо-македонска комисия. Какви са причините за инцидента с автомобилния състезател Георги Георгиев Гецата, който загина на финала на планинското рали в Благоевград? Говорят експертите. Ще получи ли Оскар българката Мария Бакалова? Наживо, защо жители на столичен квартал сами запълват дупките по улиците? Здравейте отново, уважаеми зрители! Това са някои от нещата, които ще видите, ако останете с нас до 9. Ето сега и още сюжети, които разказват нашите репортери. Археологически парк за няколко милиона вече 2 години стои заключен и туристите няма достъп до него. Случаят е от Благоевград, а археологическия комплекс се намира точно до автомагистрала Струма. Вижте. Разкопките по трасето на магистрала Струма край Благоевград предизвикаха бурни дебати през 2018 година. Археолозите предполагаха, че са открили древното селище Скаптопар. Заговори се дори за изместване на трасето на магистралата. Впоследствие обаче се оказа, че това било римска вила от преди 1700 години. Магистралата беше изградена на определения терен, а по-ценните находки от разкопките запазени в археологически комплекс. Хората, пътуващи по магистралата, да могат да го разгледат и да си починат там. Парка обаче повече от 2 години стои заключен и никой няма право да влиза там. Дори пазачът, който го охранява. Стои заключен, защото не е общинска собственост и общината като такава няма право да го стопанисва, експлоатира, разработва по никакъв начин. Обектът се намира в сервитута на магистралата и е собственост на Агенция Пътна инфраструктура, казват от общината. През изминалите години многократно им писали писма, но и до момента резултати няма. От АПИ пък твърдят, че те вече нямат отношение към този обект. Всичко било прехвърлено на община Благоевград. Ако това наистина е така, нека да го направят, да го оформят юридически и да се предоставят документи на общината, че или пък стъпките, които общината да предприеме, за да се прехвърли като собственост на общината. Ние сме на разположение и чакаме. А докато тези административни грешки и неуредици се изяснят, археологическият комплекс ще остане затворен. Тук говорят за 3 милиона, 4 милиона, че са хвърлени. А погледнете какво е направено. Едно голямо нищо, ама е толкова голямо нищо. Аз като туроператор в тази обстановка не бих могла да доведа 50 човека. Говориме за този паркинг, който е с наклони, не дай се Боже, автобуса тръгне надолу. Кой ще дойде тук, откъде ще мине, какво ще прави? Въпреки че археологическия парк се намира точно до автомагистрала Струма, този черен път е единствения, който води до него. Тук асфалт няма и указателни табели няма. Никакви. Предвижда се тази отсечка, която е черния път, около 0,5 км да бъде асфалтирана. Да се поставят павилиони, да се разработи по някакъв начин, да бъде годно за туристи. Осветление също трябва да се постави, но на този етап все още нищо не се прави. Поради тази причина просто нямаме право. Изработени са информационни табели за археологическия парк. Кога и къде ще бъдат монтирани те, не е ясно. Журналисти от един от най-популярните медии за Евровизия посетиха този уикенд България по покана на българския екип и в партньорство с Министерството на туризма. Какво очакват от големия спектакъл в Ротердам? Вижте.
За първи или за пореден път в България те откриха нови красиви кътчета в Пловдив и София. Преоткриха и още от таланта на Виктория. Песента на Виктория ми е една от любимите тази година. И не го казвам просто така. Усещам я толкова лично. Тя е много талантлива. Това е една малка песен, но с огромно послание. Тя има много отличителен глас. Когато слушаш Виктория, тя е по-различна от останалите изпълнители, което е в нейн плюс. Тя е невероятна. Кара те да плачеш нейната музика. Носи ти усещане за топлина и спокойствие. Виктория вече спечели сърцата на публиката с участието си в испанското парти за Евровизия. Песента на Виктория е много мелодична, деликатна, насочена е към различна публика. Хората в Испания я обичат. Тази песен е като знак за времето днес, меланхолична, замечтана, защото знаете, всички сме в локдаун и тези емоции имат нужда от връзка. И песента на Виктория е перфектна за това. Смятам, че тя има профила на победител на Евровизия, защото всеки победител има нещо наистина уникално. Нейната песен е много емоционална. Мисля, че посланието е универсално. Това е добър начин да получи много точки от различни страни през мен. След година пауза за Евровизия, а и за света, песенният конкурс ще се обърне към всички хора така. Дори в тези странни, луди времена за всички, Евровизия носи усещането за обединение на Европа. Когато е създадена Евровизия през 1956 година, това е точно след Втората световна война. Ние се обединяваме благодарение на музиката. И тази пандемия ни показа, че трябва да бъдем още по-обединени. Евровизия тази година ще бъде невероятна и незабравима. Стискаме палци на Виктория да ни зарадва, разбира се, с едно прекрасно представяне на Евровизия. Стискахме палци на Мария Бакалова тази вечер да гребне голямата награда, всъщност мечтаната за мнозина актьори Оскар. За съжаление, тя не успя, но при всички положения номинацията е невероятен успех както за нея самата, така и за всички нас. Малко си приписваме нейните заслуги, но пък е нещо хубаво, което да ни зарадва. Та това ще коментираме сега и в следващите минути с професор Божидар Манов. Добро утро, здравейте. Добро утро. Нощта на Оскарите, която прерасна в сутрин при нас и от вас, професор, очакваме да ни кажете всичко интересно, защото като мен и мнозина други наши зрители най-вероятно не са гледали много-много от тази церемония заради часа, в който се излъчва. Има ли изненади в големите победители? Нямаме време за много-много разкази, защото минутите са ограничени. Изненади почти няма, защото предполагаемите фаворити взеха своето. Земя на номади. Три Оскара и то, бих казал, най-важните. За най-добър филм, за режисура на Клои Жао и за водеща женска роля на Франсис Макдорманд. Това са безспорни. Филмът се открояваше по много белези, аз само с две думи, нямаме време за анализи, само с две думи, че той фокусира върху малкия човек, който е изхвърлен от обществото. Това са съвременни номади, бездомници, които живеят в каравани и кемпери и се преместват някъде из Западните щати. Самата главна героиня в резултат на рецесия остава без работа и тръгва със своя кемпер. Но зад тази мотивация, така да се каже, която е пласирана в социалния пласт, е много интересно психологическото наблюдение на тези персонажи. И тук да добавя, филмът е изключително въздействащ и то не е случайно. Той е върху достоверна документална основа. Това е една документална книга, която имаше голяма популярност. А на практика Франсис Макдорманд е професионална актриса с трети Оскар, но останалите персонажи в кемпуса на номадите са действителни документални персонажи. Хора, които така живеят. И това е фактически един хибриден филм, който... Това е част от аргументите за неговия успех. Много достоверен филм. А Франсис Макдорманд е излишно да я коментираме. Зрителите имат впечатление от предишните филми, от предишните два Оскара за Фарго на братя Коен и три билборда извън града.
изключителна актриса, която дори така се слива с автентичността на своите персонажи, в случая също с тази героина, че тя не играе. Тя присъства. И това е разковничето на нейната невероятна убедителност. Да продължа. Да, казахте това безспорни награди. Имаш ли други безспорни награди, които... Да, има. И тук трябва да направя, може би, една допълнителна аргументация. Преди 5 години, 2016 Оскарите, когато приключиха, се появи един хаштаг, нещо като девиз. Oscars so white. Оскарите са толкова бели. Е, сега, ако трябва да редактираме този хаштаг, той ще звучи Oscars so mixed. Защото това се очакваше. Добри филми с различна категоризация в тази посока. Ами ето, Клои Жао е от азиатски, китайка, азиатски происход, а тя фактически става, ако си спомням добре, да, тя е едва петата жена номинирана за режисьор в историята на 93-годишната история на Оскарите. И втората, която го получава след Кетрин Бигалоу за Войната е опият. Да, ние с вас дори миналата година, ако правилно се спомням, когато коментирахме тогава Оскарите, казахме за това, че все още жените, особено в, като режисьори, номинации са доста в страни. Сега обаче попаднаха ли повече в фокуса? Да, променя се нещата. Ето, в тези 8 филма, които бяха в категорията най-добър филм, освен Клои Жао с Земя на номади и Емералд Фелен, с дебютантка, тя е актриса, впрочем, зрителите може би я познават, понеже играеше в Короната, популярния сериал. Но тук вече дебютира като режисьор в един изцяло феминистки филм. Момиче с възможности, оригиналното заглавие жена с възможности или потенциално момиче. Момиче с потенциал, да, така беше проведен. Да, момиче с потенциал. С много добра актриса Кери Мъллиган, впрочем. Ето тя е втората жена режисьор, дебютантка, която влиза в категорията за най-добър филм и най-добра режисура. Това двойно съвпадение е белег за специално внимание и уважение към техния труд. Разбира се, трябва да кажа, че освен този хаштаг Оскар So White, сега вече So Mixed, и ще го обясня защо, преди 2,5 години се появи феминистското движение Me Too. Вие си спомняте, по повод на сексуалните безумия на Харви Вайнстийн. А продуцента. След това се оказаха и на много други. И това беше старта на една реабилитация, така да се каже, на жените в техния статус на пълноценни художествени автори. Без никакви други бонификации, а само на база на творчески резултати. Така че сега това се потвърди отново с категориите, за които споменах пък So Mixed, нали? Ето, например, освен че Клои Жао е китайка, азиатка, поддържащата женска роля, която измести Мария Бакалова, както я произнасят американците, това е корейската актриса Ю Джун Юн, ако казвам правилно името, то е малко трудно. Корейска актриса, вярно, филмът е за този статус на мигрантското общество, корейско семейство в Арканзас, в американския щат, но ето това е също една посока на микст. Ами, поддържащата мъжка роля на Даниел Калуя е в Юда и Черния месия. Това е чернокош актьор. Той и втория неговия партньор, Юдата, във филма, също беше номиниран за поддържаща мъжка роля, т.е. двама чернокожи актьори афроамериканци. Така че това разнообразие се чувства в много посоки. Да не забравяме, че преди около 7-8 месеца, може би, Академията дори обяви свои намерения да, така да се каже, да редактира статута си, онзи стария от 27-ма година, когато е създадена, да го актуализира и редактира, като въведе едни нови специални стандарти. Те са доста спорни, мнозина ту ги приемат, ту ги оспорват, но те ще влязат в сила, евентуално, от 24-та година за Оскарската жътва през 25-та. Тези стандарти предвиждат именно този баланс, джендър, мъже, жени или нещо друго, етнически и расови разнообразие, също така за миноритарни групи на хора с увредени лица с ментално или физическо увреждане, създава се една платформа, която с добри намерения да разнообрази филмите, които конкурират за главния Оскар, за най-добър филм,
Това не ограничава производството. Всеки може да прави каквото иска. Всъщност аз реагирах на това ваше... Първо ще се развие, може би тази тема ще я коментираме, но някакси веднага прочетоха противоположните мнения. Да. Това, че в крайна сметка филмите трябва да се... и актьорите да се оценяват по техните качества. Бълно, а не от това дали са чернокожи или не, жени, мъже и така нататък. В крайна сметка трябва да са равнопоставени. Това ще стане ясно именно в следващите 2-3 години, затова те му дават такъв един. Но, професор, нека ние малко маркирахме така Мария Бакалова, пък тя трябваше да бъде акцентът в крайна сметка, защото не се случва често да коментираме българи на сцената. Никак не е често. 93-годишната история на Оскарите. Защо я изместиха сега? Това е трудно да се отговори. Този въпрос се разширява. Защо тези 5 са номинирани, като имаше и много други добри, разбира се, в какво не е достигна подборка? Тогава? Вие наблюдавате и така и филма като качество. Аз мисля, че все пак тя е безспорно актриса с потенциал. В този филм не може да изяви изцяло потенциала си. Той е, така да се каже, в една плоскост е реализиран филма, но има отделни епизоди, в които тя показва актьорски си талант, когато вътре в епизода преминава от диаметрални противоположни състояния. От състояние на политическа бурлеска, мигновено преминава в един лиричен сантимент. А това са знаци за добра актьорска нагласа, качества, талант. Шансовете са пред нея. Тук професионалният успех е безспорен. Тя е в компанията на най-високата професионална каста. Това са американското кино и Оскарите. Публичният успех е огромен. В момента целият свят коментира това. И нейното име, впрочем. Големият творчески успех и предстои. Аз смятам, че тя ще го постигне. Тя е вече на такъв терен, че, както показва в своите интервюта, и чувство за самооценка, самоконтрол, самокритичност, издържаност, аз мисля, че тя ще има шансове да го развие това нещо в комбинация с таланта. Със сигурност това е само началото за нея, поне на това разчитаме. Казахме ли всички важни награди? Аз, понеже по време на ефира... Най-важната искам да кажа. Тя не е най-важната, но много е ценя. Главна мъжка роля, водеща мъжка, сър Антони Хопкинс. Да. Това е брилянтно присъствие на един велик актьор на 83 години. Впрочем, във филма неговия персонаж декларира рождената си дата, която е неговата собствена рождена дата, 31 декември 21 година. Изключителен актьор и показва в това присъствие в ролята на бащата на този адаптиран сценарий най-доброто от британската актьорска школа. Това, което сигурно е заложено някъде в средата на 15 век от Шекспировия театър, та до днес. Това са знаци на... Както и Гари Олдън, впрочем, в Манк, ако беше стигнал, той беше в номинациите, ако беше стигнал до... Това е точно перфектната британска школа. Оливия Коулман, дъщерята на бащата в същия филм The Father, бащата. Но Антони Хопкинс, с цялото преклонение към неговата биография, предишният му Оскар, това е втория, беше за Мълчанието на агнетата, знаков филм, всички го помнят в паметта си. Така че този знак на уважение към него е изключителен. Въпреки че имаше очаквания евентуално да се хлъзне Оскара и към друг от тази петорка на номинираните, но изборът на Антони Хопкинс лично ме радва. Благодаря ви за този коментар на финала. Ако все още не сме гледали някой от филмите, кой бихте препоръчали? Кой е ваш любимец? Земя на номади и Момиче с потенциал. Те бяха тук на София Филм Фест. Някои може би си ги видяли, но това са ограничени фестивални прожекции. Обязателно бещата на 100%. Който иска да усети истинската дълбока енергия на киното, такова каквото е замислено от неговите бащи преди 125 години, ето тези филми трябва да ги види на всеки цена. Разбира се, не остана време да говорим за един филм, който също е познат у нас, на Томас Винтерберг, датския филм, който в категорията за чуждестранни филми беше. Да. Но Винтерберг имаше номинации като режисьор. Това също е един великолепен филм, който трябва да се види на всяка цена. Документалният филм на нашите съседи, румънския филм Колектив, който имаше две номинации за документален филм и за международен филм. Да се пожелавам скоро и български филм да видим в тази категория. Защо не? Надяваме се. Благодаря ви. Защо да не? След като имаме пробив в отделните категории, защо пък не и в големите? Дано. Още на следващите награди. Благодаря ви много. Всъщност ние сега само открехнахме вратата към разговора за Оскарите, защото в предаването ще продължим, както вече ви казах, с включването на нашия човек на място Николета Моралес, а на финала на предаването и с режисьора Ники Илиев и с актриса
актрисата Стефания Кочева, пък ще се опитаме да начертаем сценария за киноиндустрията изобщо. Сега обаче новините в 7 с Румен Йовчев. Как ще продължи управлението на епидемията от коронавирус у нас и ще успеят ли новите партии в парламента да се разберат за правителство? Гост – депутатът от Демократична България и председател на Здравната комисия в парламента, доктор Александър Симидчиев. Пореден неуспешен опит за сближаване на позициите с Република Северна Македония. Какви са спънките за намиране на компромис по спорните въпроси от общата ни история? В студиото професор Ангел Димитров, съпредседател на смесената българо-македонска комисия. Какви са причините за инцидента с автомобилния състезател Георги Георгиев Гецата, който загина на финала на планинското рали в Благоевград, говорят експертите. Ще получи ли Оскар българката Мария Бакалова? Наживо, защо жители на столичен квартал сами запълват дупките по улиците? Не, за съжаление, Мария Бакалова не получи Оскар, но това не прави успехът и по-малък. Дори и самата номинация е достатъчен за това да говорим наистина какъв пробив тя направи в Холивуд. Та, Оскари 2021, днес наистина блясъкът на тази церемония, ще получи своя отзвук и в нашето предаване. А както вече ви казах, Николета Моралес е нашия човек на място, журналиста, който предава и за Българската национална телевизия. Добро утро! Добро утро! Как си? Аз съм много добре, въпреки тази... Искаше ми се по друг начин, както се казва, започна нашия разговор с друга новина, но няма значение. Николета, разкажи ни наистина тази церемония. Оправда ли очакванията и за блясък, и за малко глътка въздух в тази наистина трудна година за всички? Ами, определено Мария Бакалова успя да се представи визуално много добре. И в повечето медии пише, че тя е една от най-добре облечените, тъй като имаше една много красива бяла рокля на Луи Витон. Имаше специален френски маникюр и много красиви бижута. И наистина визуално омая доста медии, доста погледи, но за съжаление не спечели самият Оскар, тъй като той отиде при корейката Юн Жунг за Минари, което за мен беше голяма изненада, тъй като тя наистина беше фаворит. Но пък много добре понесе загубата, когато камерата я показа с усмивка. Тя беше придружена и от Кейт Хъдсън, нейн приятел в Холивуд. Така че беше едно много елегантно загубване на Оскар. Но все пак важното е, че имахме репрезентация на българка на червеният килим. За съжаление, не успях да я видя в стаята на Оскарите на виртуалната стая на журналистите. Но се надявам следващия път да успеем и мислям да вземем Оскар. Да, за съжаление не си успяла, казваше, да разговаря с нея. Очакваме обаче това, ако се случи в следващите дни, разбира се, да чуем нейното мнение по тази тема, въпреки че тя наистина и в интервютата, които даде до сега, каза, че това е само началото. Разкажи ни за останалата част от тази церемония. Как беше организирана тя? Имаше ли изненади? Това ли беше очакваната церемония? Ами, бих казала, че това е субективно мнение. Според мен беше добра церемония, добре протече, но можеше да е по-добре, със сигурност. Протече в Юнион станцията в Лос-Анджелес, наживо. Докато ние журналистите бяхме в виртуалната стая в Zoom и следяхме на телекаст какво се случва. И бих казала, че беше доста елегантно събитие, много красиво, особено преди Оскарите. Имаше шоу и петте песни, които бяха номинирани, бяха изпяти на много красиви места. И наистина имаше, темата беше като на филм и наистина така се чувстваш, когато го гледаш, че гледаш филм. И беше невероятно приказно и тя беше облечена като приказна принцеса. В това отношение беше много добре за изненади. Както казах, за мен беше голяма изненада, че тя не спечели. Друга изненада е, че Кой Жао взе за най-добър режисьор, което е втора поредна победа на жена да вземе в тази категория в историята на Оскарите, което е невероятно и голям напредък за Оскарите. Останалото, както бях преценила, Номадска земя взе за най-добър филм. Това не беше изненада. Както и Франсис Макдърман за най-добра актриса. Изненадах се, че Ентони Хопкинс взе за бащата за най-добър актьор, тъй като се очакваше
друг да вземе наградата, но въпреки всичко беше една доста интересна церемония. За съжаление, в стаята на 400 журналисти не успях да задам въпрос, тъй като бяха доста журналисти, но пък беше страхотно да репрезентирам БНТ в самата стая и да бъдат с Оскарите и да споделят техните впечатления. И тези, които спечелиха, наистина бяха много щастливи и беше най-емоционална вечер за всички. Каква е цената на Оскарите? Колко струва, имам предвид и буквално и в преносния смисъл, защото в тази година на COVID като че ли имаше и отдръпване от зрителския интерес на подобни церемонии, от друга страна пък Оскарите са си черешката на тортата. Те определено са черешката на торта и така се и показва, тъй като в сравнение с други церемонии, които бяха по-семпли, естествено по Zoom се водеха, тази беше наживо и всичко се предаваше чрез сателит, така че беше една първа, бих казала, церемония, която показва, че вече се връщаме или имаме чувство, че се връщаме към по-нормално, каквото беше преди COVID. И това те кара да се чувстваш по някакъв начин добре, дори че беше виртуално. Но наистина е много, много успешна, бих казала, вечер. Може би не за Мария, но за останалите печеливши беше страхотно. И за Мария това ще остане със сигурност голям спомен, нещо невероятно като преживяване. За съжаление, нейната майка не успя да пътува заради COVID ограниченията, не получи и виза, но пък наистина пак ще се повторим. Това е само крачка напред в нейната кариера, вярвам в това. И на финала нашия разговор, тази година мотото на Оскарите беше донеси любовта си към филмите. Да върна ли се любовта към филмите, към стойностните истории? Как мислиш? Мисля, че наистина се връща любовта към филмите и просто беше невероятно дори да чуя брат Пит да споменава Мария и то беше той този, който даваше наградата и наистина спомена за любовта на Мария към филмите и нейната любов към Мерлин Монро. Има надежда да се върнем към едно по-нормално и по-добро кино, според мен. Моля те, разкажи ни за онази реакция на брат Пит, която всички в момента цитират специално за Мария Бакалова. Какво е казал той? Ами мисля, че има малка грешка в това какво се споменава, че е казал той. Това, което той каза, разказваше за актрисите, които бяха в тази категория, че обичат киното за нея, казва, че мечтае. Той повтори това, което тя е казала, че е мечтала да стане известна актриса, да бъде в Холивуд и за това, че обича Мерлин Монро. И той просто и каза You're welcome или Добре дошла, Мария. И тя се усмихна и беше доволна от това, че брат Пит я спомена и за това, което тя е мечтала, но това беше речта на брат Пит към нея. Мисля, че има грешка, че той е казал, че прилича на Мерлин Монро. Не, тя казваше, че обича Мерлин Монро. Това имаше предвид той. Така или иначе, брат Пи, да ти каже добре дошла, е достатъчно да си го коментираме тук в България, да не говорим, че може да ги видим заедно в някой филм. Благодаря много за това включване. Емоцията за теб, наистина като отразяваща журналист, също е била доста голяма. Ние в нашето предаване по-късно отново ще говорим за бляска на Оскарите. Както вече ви казах, тук мои гости ще бъдат режисьора Ники Илиев и актрисата Стефания Кочева за наградените тази вечер, но изобщо за това как те виждат киноиндустрията от тук нататък. Сега обаче е с нещо друго, което е важно за доста хора. Първият лекар въвел използването на барокамерата у нас, полковник доктор Петър Ганчев, навърши 80 години. По време на службата си към родината той спасява стотици животи. По негова идея в военно-морската болница във Варна е създаден хипербарен комплекс с многоместна барокамера. За цялостния си принос и заслуги към родината на специална церемония доктор Ганчев беше награден от Министерството на отбраната и военноморските сили. През 1967 година старши лейтенант Петър Ганчев започва службата си във флота като началник на медицинската служба на дивизион подводници. С ръка на сърцето споделя, че всичко, което е постигнал в личен и професионален план, го дължи на флота. И до днес не е забравен.
за проявен висок професионализъм и постигнати отлични резултати в областта на физиологията и подводните спускания, доктор Ганчев беше награден с грамота и монета сувенир от военноморските сили. Знака на командира на военноморските сили с чест да се увидиш къща. Награда имаше и от Министерството на отбраната. Награждавам с награден знак за достоинство и чест първи вариант за офицери, офицер от запаса полковник Петър Николов Ганчев. Доктор Ганчев споделя, че подводничарството трябва да се усети, защото трудно може да се обясни с думи. А в подводницата всички са братя. Всички знаят, че ако един сбърка, живота на всички зависи от един. Подводничарите си разбират само с поглед, с жест. И така там изкарах 10 години и 15 дни. Критични ситуации по време на службата във флота не са липсвали. Доктор Ганчев върна лентата назад и си спомни за аварията в корабостроителния завод през 1975 година. При инцидента загиват 13 души. Тогава нямало време за мислене, той предложил нестандартен начин, за да спаси живота на останалите. Взимах трима тежко болни и ги вкарах в барокамерата. Един от пострадалите спря да диша, наложи се да го обдишам и той е тогава. Така, всичко се размина, нормално, болните се оправиха. Заради високо ефективният метод за лечение на тежко болни в барокамерата, полковник доктор Ганчев е поканен за консултант в българския филм «Срещу вятъра» с участието на Григор Вачков. И докато морският медик давал съвети как да бъде заснета сцената, попаднал под светлините на прожектора. Усът едва се напитва. Бъдете го в барокамерата. Слушам. Колега, считам, че това е противопоказно. Защо мислите така? Касае се за въгледвокисно отравяне. Аз мисля, че се касае за кислороден глад, а не за отравяне с въглероден двуокис. Мисля, че сте прекалено самонадеян. Какво ви кара да мислите така? Майор Ганчев, действайте. Слушам. И така получих и хонорар дори като артист. След 10 години служба във военноморските сили, доктор Ганчев е назначен във военноморската болница във Варна, където работи близо две десетилетия. През кариерата си на морски медик, доктор Ганчев няма нито един фатален изход. Той е човека, който е спасил редица животи. Да пребъде военноморската слава на България и ти си винаги част от нея. На здраве, за твое здраве. И до днес доктор Ганчев е признателен на семейството си и на верните си приятели, с които на чаша вино често си спомнят за преживяванията във флота. И сега към един спокойно, може да кажем, абсурден случай. Минаваме на тема ремонти. Жители на столичния квартал Бутонец сами съпълват дупките по улиците си. Хората твърдят, че от асфалта в по-голямата част от инфраструктурата е заприличал на лунен пейзаж. Това, разбира се, води до повишена опасност от инциденти и до масови ремонти на автомобилите. Ще продължи ли пълненето на дупки за собствена сметка или район Кремиковци ще се намеси? Сега ще разберем това от Кристиян Гаров, който е на място. Добро утро, Крис! Добро утро, намираме се на улица Гилица в столичния квартал Бутонец. Тук положението, както виждате, направи си сам. И в този час ранен жители пълнят дупките. Господин Галабаров, добро утро! Добро утро! Да кърпите дупки от рано сутринта. Ами, защо така? Ами налага се, просто не можем да си им до работа здрави, нали, с здрави коли изобщо. Виждате, че състоянието на улицата е безобразно. Искаме просто да се насочат погледи върху проблема на целия район. Цели нещата в своя ръце, както се казва. Ами налага се. Това не съм само аз. Всяка година живущите от квартала, предполагам и от района, си запълваме сами дупките. Са подръчни материали? Ами да, явно средствата от столична община не стигат до тук. И нали, това са постоянни оправдания. И в крайна сметка се надяваме да има някаква ефективност скорошна. Добре, продължавайте да работите, да не прекъсваме работния процес. Ние се насочваме и към другите хора, които са се събрали тук. Господин, вие казахте преди да се включим на живо, че сам сте попълнили една от дупките, сте запълнили. Да, лично. Нека да отидем към нея, да я покажем. Тя беше огромна. Я запълнихме лично с сина ми. Вие с плочки сте запълнили, не сте я ползвали. Малко цимент, да, каквото можеш материално, максимално се запълни. С каквото може. Кога е запълнихте? Ами тя е преди, може би, две години запълнена.
Мисля, че има няма две години. Е там и е тук също, погледнете. А интересното е, че данъците се увеличават. От 288 лева ми беше данък на личен автомобил, сега е 414. Не знам на каква основа, защо ги увеличават тези данъци. А нищо не се прави, къде отиват тия пари. Това е интересното. По цялата дължина на улицата също има така кратерчета. Огромни кратери. Огромни кратери. От началото до края така. Може да отидете проверите. Добре, да се насочим и към други така, жители, които тази сутрин са тук. Това, господине, вие докарахте пясъка за нашия своеобразен ремонт, който е тук тази сутрин. Няма как. Няма. Никой не чува. Никой не е... Не поема никаква отговорност, прехвърля се топки към общината, към Столична община и просто минавам и си тръщим колите. Често ли минавате тук? Всеки ден аз живеят малко по-надолу, а там е още по-лош пъти. Там просто дупите са много по-големи и много по-дълбоки. Просто няма как да се избиколят други. И постоянно коли, ремонти и нерви. Спомните ли си кога последно фирма идвала тук да кърпи дупките? Колкото знам, преди две години закърпиха там някъде до втория блок на улицата. Тук насам... И вие лично сте също запълвали дупки? Няколко години ги запълвахме просто с трошен асфалт, с подръчни средства, да може да поне да могат да минават колите и да не се трошат. Особено в дъжда, тук няма минаване. Тук е ад. В локвата... Коя е по-плитка, коя е по-дълбока и до там. И се почват гуми, покачване, джанти. Просто е ужас. Кога състоянието на улицата е тук така? Еми, състоянието на улицата е много давна, ма искам да кажа, че плащаме пътен данък по 250, по 400 лева. Онзи ден, при 3-4 дена, 150 лева дадохме за изправане на джанти. И питаме Столичния съвет ли кой, кога и как ще вземат мерки за това състояние на тия улици да се оправят. Просто е невъзможно. Не е само тази улица. Целият квартал е в много, ама много безобразно състояние. Много големи, широки по 2 метра и дълбоки по 30-40 сантиметра. Ако искат там да дойдат, да обърнат внимание, да минат, да видят състоянието на пътя, да видят дали не е така, да не мислят, че ние ги лъжим, да минат и да видят как можем, ние не можем да шофираме въобще, не мога да се преберем на работа ни. При вечер, тъмно, избягаш една дупка, втора дупка, в другата и айде, отивай, давай 150-200 лева, давай за джанти, гумите режеме, а пътен данък плащаме на кола 400, от 400, 350, 250, зависимост от кубици. Защо плащаме пътния данък? Това не можем да разберем. Това не можем да разберем. За какво плащаме пътен данък? Така, от Столична община съобщиха, че с затоплянето на времето се извършват текущи ремонтни дейности по цялата инфраструктура на всички райони в столицата. Предстои да бъдат извършени и ремонтни дейности текущи и на всички подадени от районната администрация на Кремиковци като списък улици в квартала. Служа Лилия Донкова, кмет на район Кремиковци. Здравейте! Чухте хората? Какво ще кажете и кога ще се приключи с това абсурдно запълване от страна гражданите на дупки по улиците? Аз ги чувам ежедневно, не само днес, от което ме е срам. Мен като кмет на района, предполагам и госпожа Фандъкова, се чувства по същия начин. Има неща, които наистина не зависят от нас. Има неща, които това, което зависи от нас, ние го правим и то е ежедневно. Това, което сме подали в рамките на бюджета, който е определен за район Кремиковци, сме го направили. За тази година въпросната улица Илице ще бъде ли приоритетно в вашите списъци, подадени към Столична община за ремонт? Всяка година е приоритетно подадена. Тази година отново е приоритетно подадена. Виждате състоянието, хората са абсолютно прави. Те наистина живеят тук, в тези условия, на тази улица. Тук си карат колите, от тук тръгват за работа, за детска градина, за училище. И хората са напълно прави. Те имат своите права и когато човек плаща своите данъци, очаква обратна реакция от нас, администрациите. Подадена е. Имам уверенията от господин Джоргов, че ще се случат нещата, че при малко по-трайно затопляне на времето ще бъдат възложени ремонтните работи, включително на тази улица, но не само тази, цели район е на швейцарско сирене. Наистина улиците са от
повече от 30 години или поне от 30 години не са основно ремонтирани и са в много лошо състояние. Надявам се, че нещата ще се променят и приоритетно ще се възлагат поетапно. Няма как да се случи в целия район, но е поетапно да се възлагат ремонтни работи на тези улици. Добре, благодаря ви. И така, както разбрахте, хората се надяват, районния кмет се надява, улиците в квартал Ботунец тази година да бъдат запълнени както трябва, а не да се стига до там, гражданите да запълват сами ямите и дупките по пътните артерии. Благодаря ти, Крис. Да, хората буквално са извикали неволята и са взели нещата в свои ръце. Друг е въпросът дали пък трябва от местната администрация и от общината да чуваме само надежди. Хората отдавна са сигнализирали за това. Надяваме се и ангажимента да бъде поет съвсем скоро време и вътрешно-кварталните улици там да бъдат ремонтирани. Нещо, което е приоритет на общината, знаем. Или поне по програма. Сега отиваме към един друг пример за помощ от съквартавци. Преди две седмици в столичния квартал Хиподрума изгоряха апартаменти от 11-ти етаж на блок 1. За щастие жертви няма. Жителите от район Красно село се притичват на помощ на хората, чието апартаменти са пострадали. Събраните средства ще бъдат за ремонт на апартаментите, но повече ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро, Хриси. Намираме се в столичния квартал Хиподрума, в един от апартаментите, които са пострадали след пожара. Както можете да видите, няма и части от мазилката. Виждате вече, тухлите се виждат от самия апартамент. Отделно също така е гръмнала и инсталацията на апартамента. Но тук до мен са Снежина Николаева, която също ние сме в нейния апартамент, и Цанко Донков, който е поел инициативата да помогнат. Добро утро ви казвам. Първо към вас, какво се случи преди няколко седмици? Значи на 10 април беше инцидента между 22 и 23 часа в този период. Аз бях слезла при наша възрастна съседка, която е на 90 години. През зимата съм и помагала с пазаруване и тя имаше проблеми и с гръбначен стълб. Консултирала съм и при нас. Видяхте ли откъде е тръгнал пожара? Не мога да ви кажа откъде е тръгнал, защото аз не съм била тука. Но когато дойдох пожарникарите, аз разбрах за пожара и те ме слезаха при мен на 10-ти етаж и ме попитаха дали съм заключила входната врата. Казах им, че съм я заключила. И ми съобщиха, че вратата, екипа, който пръв е бил до огнището на пожара, е намерил разбита входна врата. Естествено. Тоест, може пожара да бил умишлен, така ли да го разбирам? Ами, не мога да ви кажа, зависи какви са версиите. Идваха на оглед в инспектор от пожарната. Аз взех заключението. В заключението пише, че предполагаема причина е възникване на пожара вследствие на горивни материали. Не е конкретизирано мебели ли са, книги ли са, какво. Вследствие на... Какво трябва да се направи сега? Пожар е възникла вследствие на уред с открито горение. В тази спалня, която се предполага, че е тръгнал пожара, имаше трикрилен гардероб, спалня, две нощни шкафчета, имаше тоалетка и едно бюро. Може ли да ни кажете сега, освен от ремонт, от какво имате нужда? Има ли къде да живеете сега? В момента аз съм при същата тази съседка, на която помагах, но за съжаление има много доброжелатели в блока, които преди една вечер или с нощи са се обаждали към два... Не, било е предната вечер, обаждали са се към 22:30 на синът на тази съседка, който живее в провинцията. Да го разпитват защо майка му ми е подала ръка и ме е подслонила и че не е трябвало тя да извършва този благороден жест. Можете ли да кажете само сега от какво... Кое е най-спешното, кое трябва да се направи за вас за в момента в ремонт? Най-спешно е, тъй като тук има проблем с плочата. Твърди се, че от пожара
специалисти вече ще си кажат мнението, дали е някакъв дефект още при строежа. И там тази плоча трябва да се укрепи, която е между 11 и 12 етаж. И след това трябва да се сложи входна врата и прозорци, за да не се наводнява при дъжд, да не се наводнява по-долния апартамент. Това за, според мен е най-належащо и да не става течение да изтиват другите апартаменти. А вие защо решихте да помогнете? Решихме да помогнем, тъй като в нашето общество се наблюдава точно това. Когато има появил се труден момент, трудна ситуация за един от нас, това означава, че тя е трудна за всички. И поради тази причина, преди няколко дни от ръководството на Пазар Юг се свързаха с мен, тъй като съм създател на Facebook група Район Красно село, инициативно си решение за бъдещето. Ще организираме съвместна инициатива с поставянето на дарителски кутии на територията на Пазар Красно село, на няколко точки, пе ще бъдат те. В момента, в който хората от блока преценят, че вече желаят да се прекрати тази инициатива, тези кутии ще бъдат предоставени на представителя на блока, който е избран. Тоест няма да са в някакъв определен срок, който те ще бъдат до там? Не, не. Няма да бъдат за точно определен срок. Самите хора от блока, когато отимат нуждата от тези пари, те ще ги получат. Важно да кажем, че освен този апартамент и горния е изгорял, нали така? Да, доколкото съм запознат, и самата плоча между двата етажа е компрометирана. Имат огромна нужда от помощ. Има ли друг начин, по който хората могат да се свържат с вас, така че да могат да дарат пари? Доколкото съм запознат, има открита сметка, чийто титуляр е Антония, живуща в този блок. Биха могли да я намерят в Фейсбук, оттам да направят и контакт и да видят и самия номер на банковата сметка. Да. Освен на открита сметка за дарителска за блока, има открита сметка и на мое име, и на общо събрание се постави въпроса аз да изтегла пари да давам за ремонт на блока. И може би, понеже тази дарителска сметка, за да мога да възстановя жилището си, бяха много така агресивно настроени, тъй като им казах, че преди всичко искам да възстановя поне най-елементарните неща. И затова се поде една кампания с цел едва ли не аз да бъда изхвърлена от блока. Във Фейсбук също се пишат всякакви работи, дори ми се приписва, че имам газова бутилка, газова печка, че те са избухнали, че това е причина за пожара. Благодаря на тези доброжелатели и отново искам също така много да благодаря на всички хора, които доброволно дойдоха с най-добри чувства, включиха се по разчистване на отпадъците, както се изразяват доброжелателите на буклуците от апартамента. В този апартамент имаше много литература, както художествена, историческа, техническа, медицинска. Имате ли нужда в момента, освен от ремонта, от нещо друго? Имате ли нужда? Нужда да, ще има, но за момента аз няма къде да приема тези помощи, защото съм на чуждо место и не мога... Не е удобно. Не е удобно, не мога да притеснявам възрастната жена. Добре, благодаря ви много. Разбрахте, всеки, който иска да помогне, може да го направи на пазара Юг в Красно село. Това от тук. Благодаря ти, Стела. Наистина голяма лична трагедия. Надяваме се, че хората, които могат, ще помогнат. Както разбира се и вярваме, че наистина жената има нужда от тази помощ, защото тя спомена, че има хора, които не й вярват. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това ще говорим за една много трагична тема. Знаете за инцидента, който се случи в Благоевград с загинал пилот. Каква е причината за този трагичен инцидент? Останете с нас, за да говорим и за това.
днес започва ремонта на български участък на Дунав мост край Русе. Въпреки че постоянно се извършва поддръжка на съоръжението, настилката му е амортизирана от, разбира се, интензивния трафик и ремонта вече не търпи отлагане. Но повече за това ще научим сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Едва ли някога руските инженери, които са проектирали това съоръжение зад гърба ми, са си представили, че след 7 десетилетия границите ще паднат и от тук на денонощие ще преминават средно по 2000 тира, без да броим автомобилите и другите превозни средства. Сами разбирате, че това влияе на състоянието на моста. Освен това, той често пъти е ремонтиран, но само козметично. Оказва се, че през годините от построяването му до сега не е бил правен основен ремонт на моста. Сега с мен е шефът на пътното управление в Русе, инженер Стамен Савов. Господин Савов, как ще протече самият ремонт, откъде ще се започне, в какви часове и как ще се организира трафикът по време на ремонта? Ще има ли спиране на трафика? Планували сме ремонта да го направим в рамките на 4 дена от днес до четвъртък, като през деня ще се работи в съответната лента, която ще сигнализираме. Движението ще преминава в този участък само в една лента, ще има сигналисти. Умоляваме всички водачи, които ползват моста, да се съобразяват с тази временна организация на движението, да карат внимателно, бавно. След подготвителните действия, които ще направим през деня, поради спецификата на материала, който ще влагаме за ремонт на бетоновата конструкция на моста, по-скоро бетоновите панели, които са основата на асфалтовата настилка, от 20 часа до 24 часа движението ще бъде преустановявано изцяло по моста. Включително сме съгласували и с НКЖИ. Ще бъдат спирани и влаковете, за да няма никакви вибрации в конструкцията, за да може този материал, който го влагаме, който е така доста специален и скъп, да може да свърши своята работа, да се набере достатъчно якост. И след което на следващия ден да можем безпрепятствено да поправим и асфалтовата настилка и всичко да е нормално. Има ли някаква схема по отношение на леките и тежките превозни средства? Приоритет, примерно, за автомобилите да се пускат? Това ще забави ли още трафикът на тежкотоварни камиони или ще бъде поравен? Ами смятам, че в тази част на денонощието няма движение толкова много на леки автомобили, основно са камионите, така че по-скоро бихме затруднили трафика на товарните превози, но просто е изключително наложително да се направи този ремонт и няма по какъв друг начин да го направим, за да можем да гарантираме експлоатационната годност на съоръжението. А друго, което следващите дни го дават дъждовно, това няма ли да повлияе на ремонта, няма ли да го спре? Ами, аз също гледам прогнозите, освен преваляване от литър 2 не дават, така че това не са валежи, които могат да ни попречат на работата. Така, друго, което ще ви питам, казахме в началото на разговора, че мостът не е ремонтиран от построяването. Какви други ремонти налагат ли се да се правят в близко време или това е само най-належащото? В момента тече процедурата за избор на изпълнител на проектиране на основен ремонт на това съоръжение. Така както и ви казахте, той е направен преди 70 години. Основен ремонт не е правен. Говоря за в нашата част, българската част. Мисля, че 4 кандидата имаме. В момента им се преценяват офертите. Тяхната задача ще бъде да направят наново пълно обследване на моста, въпреки че такова е правилно. Основен ремонт. А сега бихме искали да ви разкажем за група ентусиасти, които впечатлени от тези чести повреди, които се налагат за, при тежкия трафик, са решили да направят инициативен комитет за построяването на втори Дунав мост. Вижте разказа на Венета Николова и Пламен Андреев.
23 популярни личности, представители на бизнеса и на транспортни фирми се включиха в инициативния комитет. Председателят му Георги Георгиев, който е бивш директор на Агенцията за поддържане на река Дунав, казва, че идеята за изграждане на втори мост в Русе е отдавнашна, но те активно работят за нейното осъществяване. Необходимостта от втори мост е много голямо. Първо, защото този наскоро ще навърши 70 години. И конструкцията му вече е морално устаряла, в смисъл, че не може да поеме този трафик, който имаме в момента. Няма година, в която българската или румънска страна да извърши ремонти. Този проект, който се предлага, той е част от една трансевропейска магистрала. Това е връзка на скандинавските страни през Балтийско море, през Дунава, по най-краткия път към Бяло море. Според проекта, разработен от българска фирма, новият мост ще бъде с 4 платна и ще поеме автомобилния трафик. Ще има и ЖП линия, а старите ще се превърнат в атракция. Предвидено е ЖП влакче пътническо да се движи между Русе и Гиргево, а горе пътната конструкция, нещо като етнографски експонати, изграждане на барчета, на кафе, пешеходна зона, без да плащат такси за мост. Румънската страна безпрекословно подкрепя тази идея за втори мост. Предлага се митническите такси да се плащат изцяло на румънска територия. Там е предвидено изграждане на транзитни паркинги, на тирове, които да изчакват, а не да висят тук по булеварите на Русе с километрични опашки. Идейният проект трябва да бъде одобрен от общинските съвети на Русе и Гюргево, а след това двете държави да подпишат меморандум. Според инициаторите, строителството на моста трябва да се осъществи чрез публично-частно партньорство. И така, уважаеми зрители, сега към нещо, което вече ви анонсирах. Все още не е ясна причината за инцидента, при който загина 50-годишния автомобилен пилот Георги Георгиев. Знаете, той загина в събота по време на тренировките на планинско рали Благоевград. Следствените органи продължават работа по изясняване на причините, довели до катастрофата, отнело живота на Георги Георгиев. Всъщност всичко ясно до момента ще коментираме сега в студиото с Йордан Тодоров, автомобилен пилот и от комисията по сигурността на трасетата. Здравейте, добро утро. И Искрен Пондев, автомобилен пилот също така. И по време на инцидента сте бил на място, доколкото разбирам. Здравейте и на вас. Да започнем от там. Най-общо казано и след първите вече и разговори и огледи на място, защо се стигнал този инцидент според вас? Първо искам да изкажа моите искрени съболезнования към семейството на загиналия наш приятел и колега. Да уточня, че аз съм от комисията по трасетата на предишната федерация, която всъщност с помощта на министъра и Емил Панчев от СБА беше узурпирана тази федерация и затова в момента всичко това е на такова дередже. Защо сега се стигна? Не отговаряте за това? Не, не отговарям, но съм в качеството си на човек, който дълги години съм състезавал и съм се грижил точно да не се случват тези неща. Винаги е бил проблема отново между пилоти и организатори точно в това направление. Сигурността на трасетата. Нашите трасета в момента в България не отговарят на изискванията на Световната федерация по автомобилен спорт. И понеже не отговарят на такива, в последния правилник, който наблюдаваме на Автомобилна федерация на България, точно тази точка, в която е описано, че между финала и знака стоп трябва да има 700 метра и в тази зона не трябва да има пешеходци, не трябва да има други автомобили, тази точка сега липсва. Това всичко се прави, за да може определени организатори да правят техните състезания. Другото нещо, което според мен е, след това колегата си изкаже, той има опит от мястото. Последните години наблюдаваме, тъй като наистина са малко ресурсите за провеждане на такива състезания, организатора не може да осигури средства. Последния ден преди състезанието, след като са събрали таксите от участието от пилотите, измиват трасето и асфалтират в последния ден. Както в случай е станало в петък, сутринта са измили, вечерта преди състезанието, преди тренировките са асфалтирали, при което сами разбирате, че по самото трасе е имало страшно много фракция от асфалт, при което води до ниско сцепление на самия асфалт. Смятам, всичко това, което казвате, е престъпна небрежност. Аз да, не това би е безхаберие и престъпна небрежност. Ако е така, наистина. Така ли е? Вие какво видяхте на място? Ами, за съжаление, станахме свидетели, както аз, така и моите колеги, на грозната, на
най-лошата част от автомобилния спорт. Видяхме целия инцидент, видяхме катастрофата. Много тежко, много трудно го приехме. Какво се случи? Ами, аз хвърлих един поглед на колата преди финала. Обърнах се, отидох да си взема вода. В момента, в който се обърнах, чух някакъв зверски звук. Все едно гръм беше паднал на трасето. Веднага колегите казаха пожарогасител, пожарогасител, някой да даде. Спуснаха се всички и на место, като отидохме, просто нямаше какво вече да се направи. Георги Георгиев, този автомобилът му се е забил в стена, доколкото знаем. Да. На какво го отдавате? Той е достатъчно опит, предполагаме, имал. Защо се е стигнало до това? Технически проблем на автомобила? Ами, каквото и да е, не знам, наистина не знам. След финала тези автомобили развиват скорост, специално този на Георги е способен да развие скорост над 200 км в час. След което тази стена, по моя преценка, мисля, че е на около 100 метра, веднага след финала. И сами може да разберете как този автомобил от 200 км трябва да спре, за има няма 100-200 метра, за да е контролируем вече. Това какво възможно е ли е, като специалист ви питам? Според мен е не. Тук има и една особеност. Асфалтът там беше доста мръсен следствие на валежите и имаше неравности по трасето. Само секунда и ще продължим, но понеже сте били наистина на място, вярно ли е това, което казахме току-що, че непосредствено при състезанието е било измито, асфалтирано и така нататък? Да, в петък се случиха тези процедури. Е, това практика ли е? Последния момент. Ами, за съжаление, е практика. Е практика, но не е правилно. Как отивате спокоен тогава да се състезавате? Ами, не отивам спокоен. За съжаление, просто може би до голяма степен наша е вината, че допускаме по подобни трасета да се състезаваме. И... Господин Тодоров. Как го допускат? Допускат го всички пилоти. Всъщност не всички, тъй като има изключение, доста така една част от пилотите. Ние предпочитахме да не се състезаваме в тези условия и последните две години не го правиме, тъй като знаеме какво се случва. Практика е да се случва това нещо, но всички си мълчат. Защо? От страх, за да не се стигне до там, че да не ги допускат до състезание, да не им се прави проблем преди състезанията, да не им спират състезания, както чухме сега, имало такъв случай. Новия председател на федерацията се обадил на ни наши колеги и им казал да не се занимават с някакви неща, тъй като ще им бъде спрено състезанието. Това е, казвам го, непроверена точна информация, но е наистина така. Става в момента управлението на тази федерация е с заплахи, и всички колеги се страхуват. Те се страхуват да се покажат пред камерата. Както и Искрен, след това интервю едва ли ще може да продължи да се състезава по нашата трасета. Аз силно се надявам, че това няма да се случи. Благодаря, че приехте нашата покана, защото за мен е важен този разговор. За съжаление обаче постфактум, защото вече трагедията се е случила. Проблема, че сега ще изкарат виновен пилота. Да, той има грешка, но положението или въобще условията на пътя не отговарят на изискванията на Световната федерация по автомобилен спорт. Чух, че нямало дори гуми, които също така да поемат някаква част от удара. Това практика ли е? По принцип не е практика, но това е непознаване на опасностите. Това води до да се каже, че наистина това са хора, които не са професионалисти и не мислят за здравето и живота на пилотите. Значи, състезателното трасе приключва след като автомобила спре до нула. На това място така е организиран финала. Представете си, автомобил се движи с 200 км в час. Половината на трасе на асфалтовия път, който е 8 метра, е заето състезателни автомобили, които са финиширали. От другата страна на пътя, от тази година, от миналата година, е построена нова ограда. И това са съвсем нови условия. Пилота трябва да финишира в рамките на 4 метра с 200 км в час да мина между автомобили, да пази пилотите, да пази своя си живот. Това е просто недопустимо. Защо сте нямало други хора, които да пострадат при този инцидент? Разбирам колко сложно е било, но всичко това, което казвате, отваря много въпроси към организаторите на това планинско рали. Благоевград, не само очевидно на това. Очаквам само да разберат колегите, дали Станислава Николова
Нямаме все още, но така или иначе очакваме Станислава Николова да говори с един от организаторите на това рали, защото наистина въпросите, които поставяте, са изключително важни. И аз пак ви питам, ако това е практика, до момента никой ли не е обръщал внимание, вие рискувате живота си? Обръщаме внимание, може би от 4-5-6 години. Изрично е говорено това преди състезанието на брифинг с организатора, че финал е опасен, че по този начин няма как да бъде, че ние сме застрашени и се чувстваме така. Представете си, ако тази ограда я нямаше и този автомобил беше върхлетял в тази част, ние седим след оградата, разбира се, седим и си гледаме резултатите, там обсъждаме. Бяхме 30 човека. Представете си тази ограда, ако я нямаше. Каква трагедия ще стане? Преди години имаше същия инцидент. На същото място се завърта друг автомобил. Тогава нямаше инцидент, тъй като ние го видяхме и се отместихме. Автомобила мина на място, където е същата ограда. Там имаше поляна. Автомобила мина през поляната, просто ние се дръпнахме, за да не се случи беля. Ние знаем, че това е спорт с голям адреналин. Само че дали си заслужава, ви питам, защото някакси да рискува живота. Защо го правите тогава? Ами, ние не сме отишли да мреме. Абсолютно. Ние сме отишли да се състезаваме по правила. Затова спазваме нашата част от правилата и искаме това нещо да се случва и с организаторите. Кой ни се е свършил работата? Можете ли да кажете? Има ли един виновен? Конкретно един виновен? Не. Това е цялата организация. Като започнем от председателя на комисия Планинско, след това председател на комисия Трасета Планинско, председател на комисия Сигурност към тази федерация и не на последно място председател на тази федерация, който се разписва за всяка една виза на това състезание. Тези хора не са били на това място, за да видят, че това трасе не става. До кога ще се случва това нещо? Както казах след малко, за това и ви попитах, трябва да се отговори на тези въпроси, които поставихте и ние ще ги поставим отново с организатора на събитието. Но все пак допускате ли, че е възможна човешка грешка, грешка на пилота или пък технически проблем на автомобила, който не е могъл да спре просто? Със сигурност е грешка за това, че има блокирани спирачки. Но това се случва на всички, тъй като ние искаме да спрем преди да стигнем началото на колоната на автомобилите. В случая спирачките на автомобила са били загрели и те са били в топ кондиция. Демек, при най-малкото натискане те могат да блокират. Но когато се случва в самото състезателно трасе, там на самите завои предишните автомобили са махнали част от прахта и сцеплението е много по-високо. След финала сцеплението е ниско, същевременно имало и много фракции и неравности. Всичко това е довело, нали, в съвкупност от случайни събития. Вината, може би, за изпускане на контрола на автомобила е част от пилота, но то е вследствие на условията, които не са отговаряли на изискването. Господин Тодоров, нека да чуем вече и Станислава Николова и нейния събеседник за всичко, което и коментирахме преди малко. Станислава, тук говорим за това, че все пак не е било правилно организирано това събитие и довело поредицата грешки до този трагичен инцидент. Добро утро. Намираме се пред стената, в която преди два дни един от пилотите на планинското рали, пилота Георги Георгиев, загуби живота си. Сега до мен е един от организаторите, Александър Мановски. Добро утро, господин Мановски. Следствените органи все още изясняват причината за инцидента, но вие имате ли някаква предварителна информация, дали техническа неизправност в автомобила или здравословен инцидент? Ами, вижте, образувано е досъдебно производство, такът такива действия в момента от страна на полицията, които са единствения орган, който може да каже какво се е случило от страна на автотехническата експертиза, която, за съжаление, не може да се предвиди кога ще завърши, защото тя на практика е започнала още тогава, над 3 часа взимаха мерки, натривки и така нататък, това са и техни неща. Днес предстои аутопсия на пилота. Достатъчно добре ли е обезопасено трасето? Значи, това трасе се кара 15 години вече тук, организирано от Диамо Благоевград.
навсякъде, където е необходимо, има обезопасителни гуми и така нататък. Това е извън трасето. Това трябва да се знае, че е над 100 метра след финала и където всеки един от състезателите, той е задължен след финала веднага да отнеме гъста и евентуално да ползва спирачки и така. Много е възможно нещо да се е случило с самия състезател или с автомобила, защото това все пак е техника, която издържа до някъде. Нали, това, което сме видяли от такива клипове от зрители, виждаме, че няма спирачен път, което не е добре. Предполага се, че нещо се е случило и с автомобила или с самия състезател. Да, благодаря ви. Колеги, това беше от тук. Станислава, благодаря ти, обаче ние продължаваме да питаме нещата, които тук поставяхме в нашото студио. Наистина това, че от 15 години се кара по този начин, не е оправдание, ако наистина има пропуск в самото безопасяване на трасето. Господин Тодоров, последно изречение, понеже вие реагирахте на това, което чухте преди малко. Проблемът е, че се кара 15 години по този начин. Това, да, което казахме. Добре, продължаваме темата в предаването, защото тя не бива да оставя така във въздуха. Просто, да. А на вас пожелавам успех и се надявам отново да се видим тук, обаче вече за вашите успехи да говорим тогава. Новините в 8. Здравейте отново, уважаеми зрители. Отваряме темата здравеопазване в нашето предаване. Тук вече е доктор Александър Симичев, депутат от Демократична България и председател на парламентарната комисия по здравеопазване. Здравейте, добро утро, доктор Симичев. Добро си на вашите зрители. При да започнем нашия разговор, предлагам ви да покажем как по график се случват учебните занятия. Знаем, че по този начин бяха организирани нещата в образованието. От днес 5 и 12 и 9-ти клас се връщат в училище. Как ще бъде организиран графикът и какви мерки ще се спазват? София Цветкова ще ни каже. Включваме от едно столично училище с подробностите. Здравей! Добро утро, Хриси. Точно така, както и ти каза, 5, 9 и 12 клас днес отново влизат в училище, но по график. Предвижда се те да учат до 14 май, а срокът е 3 седмици, тъй като се събират повече празнични дни. Но повече за организацията ще ни каже Асен Александров, директор на 51-во училище. А тук при нас е и Боряна Радева, учител по информационни технологии. Добро утро, казвам и на двамата. Първо към вас, господин Александров, какви по-специални мерки са предвидени тук за столичното 51-во училище? Трите дъта, както се казва, дисциплина, дистанция и дезинфекция. Учениците от начален етап преминават през един вход, учениците от прогимназията и гимназията през друг ход. Ето вие сте от 20 минути, това е най-натоварената част. Преминах около 400 ученици, може би не сте забелязали никакво натоварване. В коридорите има дезинфектанти, във всяка класна стая има дезинфектанти, учениците се движат с маски, разделени са на две части коридорите. Между часията и влизането в училището е на стъпловиден график, т.е. повече от 2-3 класа нямат едновременно междучасие. Това са най-общо казано. Вие като учител, предполагам, имате наблюдения. Как ще се отрази според вас този двуседмичен график на учениците и на по-малките, и на по-големите? Учениците пристигнаха с огромен ентусиазъм тази сутрин в училище, 9 и 12 клас. Доста дълго време се събра дистанционно обучение от вкъщи. Приемат го с радост. Не са се виждали много отдавна. Липсва им. Училищната среда определено им липсва. Какво ви казват родителите? Родителите са това, което са споделили, са доволни, много доволни от дистанционното обучение, което осигурява нашето училище. Те също са на мнение, че учениците имат нужда от промяна в обучението, имат нужда от това завръщане в класните стаи, защото просто се умориха, така да кажем, от стоене, престой в къщи. В момента имате ли болни деца и учители в училището? От COVID имаме един учител и един ученик болни. От 700 ученици, които са в присъствено обучение, 35 са пожелали въпреки всичко да наблюдават уроците от къщи, което ние го правим в училището. Това е около 5%.
и е сравнително малко сравнение с есента, където бяха около 15% от учениците, въпреки че бяха присъствено, предпочитаха да са вкъщи. Благодаря ви много за тази информация. Ние пожелаваме успех, разбира се, на учениците, а от 10 май се предвижда 6 и 11 клас да се завърнат отново в училище. Колеги, към вас. Благодаря ти, Софи. А ние тук с доктор Симичев започнахме вече да коментираме всичко това, което разбираме и сега. Да, доктор Симичев, обяснихме ли достатъчно добре на обществото къде се намираме в момента, какви мерки трябва и защо трябва да се спазват? Ами, обяснихме няколко факта, като брой заразени, брой хоспитализирани, брой в интензивно отделение, брой починали, брой вакцинирани, но това са едни бройки. Мотивацията, алгоритъмът, праговите стойности, под които или над които се случва нещо, не бяха достатъчно добре съобщени и затова хората чакат да чуят какво ще се направи, но не и защо ще се направи. Имахме случаи преди няколко седмици, точно в началото на третия пик, когато се връщаха деца в училище и се спираше вакцинацията, точно в момент, когато три последователни седмици имахме нарастване на броя на болните. Сега, слава Богу, имаме намаляване на общите бройки. Колко трайно и устойчиво ще бъде, това е трудно да се предвиди. Но това, което имаме в момента, е точно същото, което имахме в края на втория пик. Тоест, ние може да използваме данните от втория пик, за да може да предвидим какво се случва сега след третия пик. Тоест, това са неща, които могат да бъдат направени на базата на вече налични данни и да използваме данни, за да предвидим какво да ще се случва напред и това да го съобщаваме на хората като ясни критерии, с които ние правим едно или друго или трето нещо. Като казвате ясни критерии, обаче, някакси под контрол ли е всичко, що се отнася включително от това, кое се разхлабва, кога се разхлабва и защо се разхлабва? Аз и сега преди малко директно си ви попитах, нали, как обяснявате на един родител, че детето му е по някакъв график в училище присъствено, а в същия момент на стадиона видяхме какво се случва вчера и ще виждаме. И не само на стадиона, и по улиците, и въобще имаме много, така, много различни действия, които не са строго координирани, така както трябва да бъдат. Ами, защото много често това, което се прави на базата на недостатъчно добре комуникирано, недостатъчно добре съобщени критерии, по които това се случва. И едно от нещата, което лично аз съм решил да мога да съдействам, е да направим законодателна инициатива, с която се предвижда при обявяване на извънредна епидемична обстановка, да трябва да се въведе специфичен план, който план да съдържа ясни и конкретни измерими критерии, по които се включват или изключват определени неща. Например? За да, примерно казано, ако имаме брой болни за дадено заболяване над 1000 на ден, новодиагностицирани, това да води до определени последици, да се включват определени ограничителни мерки. Когато спадне под 1000, тези мерки да бъдат разхлабени. Когато имаме ясни критерии, примерно 1000, хората ще знаят, че ако тръгнем към 1000 и техният бизнес зависи от това да не бъдат затворени, те самите ще съдействат това да не се случва по най-различни начини. Ще водят комуникационна програма и така нататък. В момента всички, които са повлияни от мерките, пасивно са повлияни от мерките. Те не могат активно да съдействат така, защото ако се случва такова нещо, те да повлияят на бъдещото развитие на пандемията. Трябва заедно да го правим. Не може да се поеме отговорността единствено и само от един човек, който да казва пускаме или спираме. Трябва да бъде това ясно и предвидимо направено с предварително разписан план. Кой сега казва пускаме или спираме? Съвета е от Националният оперативен щаб. Те могат да интегрират цялата налична информация. Информацията тече към тях. Те имат достатъчно специалисти и от клинична гледна точка епидемиолози, вирусолози, инфекционисти. Имат и математици, които могат да направят тези изчисления. Но проблема, пак казваме, че е недостатъчно добре комуникирано на базата на какви критерии това се случва и се получава така, че при някаква промяна в околната среда, при някакви цифрови стойности се случва нещо, но връзката между тези цифрови стойности и това какво се случва не е достатъчно добре. Не съвсем така, защото ние помним една пресконференция, когато генерал Мутафчийски излезе и показа една таблица. Uh-huh. Там беше ясно разгрифено кога, какво трябва и защо трябва. Спазихме ли тази таблица? Ами, на мен ми е трудно да казвам дали всеки път спазваме тази таблица. Ако тези цифри постоянно са пред очите на хората, достатъчно добре комуникирани и имаме яснота, хората сами ще знаят, че примерно предстои затваряне, защото се случва дадено нещо. Доктор Симичев, в момента има ли реално действащ национално оперативен щаб?
Трудно ми е да кажа, аз видях заповедта, с която той беше формиран, видях и заповедта, с която той беше разпуснат. Не съм видял след това, чух министър-председателя в оставка да казва, че ще се възстанови щаба. Не съм видял дали това се е случило. Според вас този щаб в този формат ли трябва да продължи да работи? Този щаб работеше, имаше забележки към работата му, но така или иначе той работеше и съдействаше министъра да може да взима ефективни решения. Така че, според мен, една работеща структура, докато не изградим нова такава, която да поеме дейността с съответните правомощия, не бива да спираме действието на едно, преди да имаме на място нещо, което да поеме тяхната функция. Тоест, се мисли все пак за друг щаб. Надявам се. Това е дейност, която е свързана с изпълнителната власт в България. Е важно да знаем, че имаме няколко вида власти. Едната е тази, която прави законите и контролира тяхното спазване. Това е законодателната или парламентарната власт. Другата е изпълнителната, която има правомощията тези закони да ги прилага с цел да управлява ситуацията в държавата. Да, но като казвате, имаше критики към Националния оперативен щаб, нещо, за което каза и премиера в оставка. Но едно да има критики, друго да се даде оценка. Вашата оценка за работа каква е на този щаб? Ами, за да може да даваме оценка, трябва да може да сравниме. Например, аз вчера казах, че имаме над 700 000 човека вакцинирани в България. Това само по себе си като факт е факт. Това добре ли е или не е добре, може да знаем само ако може да го сравним с нещо друго. А ние в България сме горе-долу на половината по брой вакцинирани от всички държави, които са от около връзна нас. И от Румъния, и от Гърция, и от Сърбия, и от Турция. Така че, за да може да кажем дали нещо работи добре или не работи добре, трябва да може да го сравним с нещо друго. В конкретният случай, ние имахме пандемичен план, който беше направен 2006 година, беше усъвременен 2017 година, но не беше включен в действие, защото съобразно него се предвиждаше да има национален пандемичен комитет, оглавяван от министъра на здравеопазването. Това не се случи, беше създаден национален оперативен щаб. Той работеше. Дали той работеше идеално или не толкова добре или съвсем зле, е трудно да се каже, ако няма с какво да го сравним. При липсата все още на правителство, така ще ви попитам, вие като председател на Здравната комисия, изобщо Здравната комисия в Народното събрание, би ли се ангажирала с назначаването на други хора, на нов оперативен щаб, да предложите някаква промяна в този? Вие казахте липса на правителство, няма такъв проблем. Правителството е в оставка, но то функционира. Има пред на ново правителство, ново изпълнително власт. Новото правителство ще реши как да управлява този проблем на базата на съществуващото законодателство. Това, което може да правим в парламента, е да правим законодателната рамка. И това е нещото, което аз се опитвам в момента да правя. Предлагам на заседанието на тази сряда, на заседанието на парламентарната комисия, да обсъдиме тези малки промени в Закона за здравето могат ли да подобрят дейността на бъдещи правителства, които да се справят още по-добре? От Изправи се мутри вън, още в първия ден на Народното събрание, заговориха, че ще искат нов вакцинационен план. Такъв трябва ли? Не съм сигурен, че има нужда от нов. Има нужда от много ясни критерии, на базата на които се слагат първа, втора, трета, четвърта и пета фаза на този план, защото в доста страни приоритет получиха възрастните и хората с хронични заболявания, в други страни хората, които имат по-голям принос към разпространението, например медицинските кадри и хората от градския транспорт и други такива. Такъв какъвто е плана, все пак съществува. Проблемът е, че някъде по средата на изпълнението му започнахме да отваряме зелените коридори, с което още не бяхме приключили с някои от ключовите групи, а започнаха други групи да се вакцинират. Имаме голям процент от хора, които са вакцинирани на ниска възраст, не толкова рискови за заболяване, докато все още доста нисък процент от хората, които са, например, в институциите, свързани с домовете за възрастни хора, които са с много нисък процент на покритие, под 30% или около 30%. Това създава риск за бъдещето, защото тези хора, които не са вакцинирани, са открити за инфектиране, а вируса при тези хора води до много висока смъртност. Ние в България имаме една от най-високите нива на смъртност. Но и сега зелени коридори ще бъдат отворени за празниците. Това добра идея ли? Пак казвам, това е решение на вакцинационния щаб и те носят както правата да направят подобно нещо, така и отговорността да обяснят защо това е направено по този начин. Вие бяхте в съвета към премиера. Ако още бяхте там, какво щяхте да посъветвате?
Този съвет беше организиран, за да дава научни и базирани на фактите препоръки към оперативния щаб и към Министерския съвет. Една дейност, която ние почнахме да извършваме, след което видяхме, че не голяма част от това, което предлагаме, всъщност се реализира. Имаше доста лоша комуникация между оперативния щаб и експертния съвет, поради което решихме да се саморазпуснем и продължихме да правиме един консенсусен доклад, който се обновяваше всяка седмица и който включваше най-различни аспекти от контрола на пандемията, такава каквато беше информацията тогава в ранните фази. Информацията вече е много по-богата, имаме много повече данни. Профилните специалности, които имат най-пряко отношение към контрола на пандемичният процес, вече започнаха да имат стандартизирани подходи, така че ситуацията вече е много по-различна от тази, която беше в началото, където ние знаехме малко и трябваше много интензивно да събираме информация. Вече информацията тече планомерно на доста фронтове, така че ситуацията от научна гледна точка е доста по-спокойна. И като казвате за това, че не е имало добра комуникация между двата щаба, може би и за това хора прокарват идеята, че именно ваши колеги от този съвет сега пък ще бъдат от новия щаб, ако има изобщо нов щаб. Ще стане такава размяна-замяна. Това, кои са хората в щаба, не е толкова важно, колко по какви правила работят те, защото хората могат да се сменят, но ако имаме ясни правила, там може да видим дали те работят ефективно или не. Не е въпроса в индивидите толкова много, колкото в правилата, по които работим. Доктор Симичев, ще има ревизия на управлението от последните 10 години в различни сектори. Ревизия в здравеопазването трябва ли да има? Здравеопазването е една от областите, която има остра нужда от оптимизиране на процесите вътре в него. Защото знаеме, започва още от финансирането на тази система и минава през факта, че имаме доста приоритети, които са изостанали назад. Например, профилактичната насоченост. В една държава като България, която имаме относително малко количество общо средства, те са голяма част от бюджета, но са малко количество като общо количество средства, трябва да обръщаме много повече внимание на профилактиката и превенцията на заболяванията. Трябва задължително да имаме достатъчно информация, за да знаем и да можем да контролираме този процес, т.е. електронизацията на процес на здравеопазването трябва да върви с ускорени темпове, не да се отлага постоянно, а да имаме ясни критерии кога включваме или изключваме нещо в здравеопазването. Това става с информация. Тази информация се събира по електронен начин и обработва след това. Но всичко това, което казвате, са неща, които от година на година и бюджет на бюджет все се говорят. Аз за това ви питам. Смятате ли, че трябва да се види къде отидоха парите за здравеопазване последните години? Да медицинските работници да получават такива заплати, на дадени болници да са в състояние, в което дори не трябва да се коментира? Вижте, това пак е въпрос, който е институционално решим, стига да имаме ясни правила. Ако имахме добре работещи институции, включително и тези, които са свързани с контрола на спазването на правилата, нямаше нужда да правим извънредни такива. Правенето на извънредни комисии значи, че нещо от стандартните такива не работи достатъчно ефективно. Аз съм привърженик да имаме ясни правила, дори те да са грешни в даден момент, те могат да бъдат подобрени и ако те бъдат подобрени, ще функционираме много по-добре. Когато имаме такива ясно разписани правила и хората ги знаят, нещата ще върват много по-спокойно. Според вас има ли достатъчно пари в здравеопазването в момента, една година след пандемията? На този въпрос отговора винаги е не, но няма здравеопазна система в света, която да има достатъчно средства. Тя винаги работи в условия на недостиг, на кадри, на пари. Въпросът е с тези, които имаме, кое е най-доброто, което може да направиме. И именно тук е проблема, че има много по-ефективни начини, по които може да изразходваме недостатъчните средства, с които разполагаме в нашата държава. Аз за това ви питах, защото сега много се говори за ревизия. Дали пък не трябва да се види какво се е случило назад, за да има планове за това, което говорите за бъдещето? Вие идвате от системата, нали? Вие до вчера бяхте лекар буквално и някак си познавате системата и отвътре. При всички положения има много по-добри начини, по които могат да се изразходват средствата. В момента системата работи много по, ще го нарека, реактивно. Т.е. тя работи след случващото се. Ако ние работим повече профилактично, с много по-голям фокус върху превенцията на заболяването, парите ще могат да стигат малко повече, отколкото стигат в момента. За всичко случай, всичко това, за което говорите, трябва да има Народно събрание, трябва да има изпълнителна власт и правителство. И малко за политика да ви питам, защото това е важно тази седмица, какво ще се случи. Какъв ще е живота на това Народно събрание? Ако гледаме ситуацията в България, ние имаме нужда да имаме ефективна изпълнителна власт, която да управлява процесите, които текат в момента.
Ако гледам ситуацията в парламента, той е силно фрагментиран. Фрагментацията сама по себе си говори, че повече различни политически групи са представени в парламента. Колкото повече различни групи има, толкова по-добре са представени хората в парламента. А напротив, проблем казва, че вече има ясно мнозинство. Не, напротив, аз видях на няколко пъти по време на гласуването, че това мнозинство е доста флуидно. Тоест, за едни въпроси е едно мнозинството, за други въпроси е друго мнозинството. Нямаме устойчиво мнозинство, което да може да провежда една ясна политика. Например, когато ставаше въпрос за привикването на хора от прокуратурата и от съдебната власт, имаше много ясно друго мнозинство. Тоест, мнозинството е много различно в зависимост от това какво се гласува в залата. А какво ще каже мнозинството при въртележката на мандатите? Сега очакваме Има такъв народ. Те са на ход. Да, ние имаме нужда да имаме яснота и то предварително обявена. Същото, което говоря за щаба, когато трябва да имаме предварително обявени ясни критерии, по които действаме. Това, което в момента липсва, е до голяма степен достатъчно информация за това какви са намеренията на всеки един от участниците в парламента. Да разбирам ли, че не само публично, но и в лични разговори все още от Има такъв народ не водят преговори с Демократична България? За мен няма яснота дали има такива преговори. Не. Ако се стигне до там, че при вас стигна третия мандат, готови ли сте вие да поемате тази отговорност? С 27 депутати е много трудно, точно защото имаме много подвижно мнозинство. Т.е. това мнозинство не може да застане устойчиво. 27 мандати е много малко количество мандати. С него не може да се управлява. Това е малко над 10% от Народното събрание. И да се поеме тази отговорност с такова малко количество мандати е нещо, което е изключително безотговорно. Така че за мен е ключово важно да имаме ясно изразени приоритети. Суверена е дал мандат, най-много голямо количество мандати на първата, на втората, на третата парламентарно представени партии. Това са правилата, по които трябва да тръгне процеса на поемане на отговорността. Да разбирам, че не вярвате, че ще стигне до вас третия мандат, да, или че ако стигне, ще го върнете. Кое от двете? Ами, това е въпрос, който ще дойде на дневен ред тогава, когато това се случи. До тогава имаме още много неща, които трябва да се случат. Първо, трябва да се даде мандата на втората парламентарно представена група. Трябва да видим какво ще направят те. След като те направят нещо, това може да е излъчване на правителство, може да е връщане на мандата. Тогава се идва до момента да се даде на третата група. Коя ще бъде? Тя също е въпрос. В момента можем само да хипотези да правим и хората да правят политика от изказванията на някой. Да, и догадки, но тъй като постоянно чуваме за това, че биха се подкрепили определени политики, вие какво в политиката на Има такъв народ? Или евентуално на БСП, ако при тях сте на трети мандат, бихте подкрепили или не? Това, което подкрепяме винаги, са били научно базираните политики, които се формират на базата на това, че имаме ясно изразени приоритети. В здравеопазването ви казах кои са те. В други области, които са ключови, са политиките, свързани с законодателната власт. Ясно изразени приоритети, свързани с това да имаме предвидимост, да имаме закони, които се спазват и структури, които следят за спазването на тези закони. В областта на здравеопазването, на образованието, това са също много ясно изразени приоритети. Има го в предизборната ни кампания и в програмата на Демократична България. То въпрос е къде те се събират с другите? Има ли пресечна точка? В много области, например здравеопазването, имаме поне 3 или 4 приоритета, които са напълно съвпадащи с почти всички партии, които са парламентарно представени. Електронното здравеопазване е точно такъв пример. Няма политическа партия, която в парламента да не говори за това, че трябва да електронизираме здравеопазване. А кой това да бъде финал на нашия разговор? Стигне до пресрочни избори, те ще са лятото. И спрямо пандемичната обстановка, за която говорихме, и спрямо все пак летните месеци, това добър вариант ли е за Демократична България? Пресрочни избори. Въпросът не е дали е добър вариант за една или за друга политическа партия. Въпросът е какво е по-добрият вариант за България. И там трябва да си поемаме отговорността като общност да направим това, което е най-добре за българския народ. Тоест, пресрочни избори добър вариант ли са тогава за България? Според мен, ние трябва да имаме работещо правителство. Първата политическа партия, вече видяхме какво се случи, предстои да видим какво ще се случи с втората политическа партия.
като се раздадоха така картите, съжалявате ли малко, че дори не разговаряхте с ГЕРБ? Дори предварително. Вижте, това беше много ясно определен още преди да влеземе в парламента. Това беше много ясно определен ангажимент спрямо нашите избиратели. Така че ние няма как да промениме това, заради което ние сме в парламента. Благодаря ви много за този разговор. Останете с нас, уважаеми зрители. След малко ще говорим за взаимоотношенията ни с Република Северна Македония. Също доста сложни. Без резултата завърши 13-то заседание на Комисията по историческите образователни въпроси между България и Република Северна Македония. Защо? За това ще говорим в следващите минути с професор Ангел Димитров. Здравейте, добро утро. Здравейте. Защо пак без резултат? Ами защото срещата беше 13-та. Фатална, казвам. Извън шегата, разбира се, с същия резултат завършват вече цяла поредица от срещи. За да бъда точен, всичко започна, това втвърдяване на старите позиции на нашите колеги, започна от пролетта, късната пролет на 19-та година. А вече, виждате, изминаха две. И няма абсолютно никакъв напредък. Вижте, винаги до сега съм давал една обща, за нас от българска страна, незадоволителна оценка за работата на комисията. Но напоследък нашите колеги станаха изключително активни в създаването на една пропагандна атака срещу нас с поредица от дезинформации за работата на комисията и инсинуации спрямо например, какво нас, колегите. Ще ви кажа, да. Просто успяват така, както професионално са безпомощни, а то не е и възможно да бъдат защитавани, говорим за средновековието, позициите на медиевистиката в Република Северна Македония. Така са и много успешни, активни в създаването една пропагандна, словесна завеса над същинската работа в комисията. Точно за това ще повдигна малко завесата и ще ви кажа за какво става дума. Когато казвам, че не съществуват професионални аргументи за защита на позицията, че това е македонска държава, македонски цар, македонски народ. Нали, тази теза е незащитима. Нашите колеги преминават в една игрова практика, ще я нарека, да си служат с подходи, които са всъщност в противоречие с задачите, с целите, с работата на комисията. Целите на комисията, така както са фиксирани в договора за приятелство и добросъседство, е да създадат, дори политиците са забелязали и знаят това, на базата на автентични извори да се направи един научен анализ, нали, който да работи за преодоляване на проблемите в интерпретацията на миналото. Нашите колеги искат да сведат нещата до разговор само за бележките, които се правят, за стилистиката, нали, за нещо, което е много далече от същинския анализ на интерпретацията на миналото и на проблемите, които то носи. Ако е погрешно, ако е манипулативно и ако в крайна сметка то прави учебника, по който се учат и формират едни бъдещи поколения. И тук е голямата драма, нали, в работата на нашите колеги, защото те трябва да защитат нещо, което е незащитимо. Обикновено се говори, техният нали, подход е, че за мултиперспективност. Само, че те разбират мултиперспективността в някакъв политически аспект. Тоест, че тъй като са отделна държава, имат право да имат отделна гледна точка, съвършено различна, без да се държи сметка обаче на научните аргументи. Мултиперспективността е нещо друго. Това означава, че когато се анализира едно явление, един исторически феномен, събитие, личност, винаги трябва да се търси и
повече от една гледни точки, но това е друго. Това не значи, че трябва да се пренебрегнат източниците, че трябва да съвсем фриволно да се създават тези, които нямат никакво научно основание. Историята да се тълкува, както се казва, да. И кой както му харесва. А какво трябваше всъщност да се решава на тази 13-та среща? Ами на тази 13-та среща, както много срещи вече, ние сме още, както съм го споменавал, 10-11 век. Отново се спряхме при цар Самуил. При гибелта на Третото. Да, до там. Дори не остана време да поговорим за Гоце Делчев, който също е една така неразултатна тема. И най-забавното е, че колегите съвсем така, не бих казал професионално коректно, предложиха в оставащия половин последен час да говорим за Гоце Делчев, и когато им казахме, че няма смисъл. По-добре да се опитаме да завършим предходната тема. За половин час нищо не може да решим. Да, ние се смихваме с вас на тази тема. Не, те казват сега, че, те били, че сме им били отказали, което е абсурдно просто. Вижте, почват да навлизат в една така... Добре, това фаза е игра на нерви. Фаза на нерви. Да. Ами вижте, всичко идва от това, че те изпълняват всъщност политическата линия на своето ръководство, категорично, да не се признава, че има обща история и от тук нататък да се държат нещата в едно състояние на напрежение. Тоест, оттам се очаква един политически разговор, а не исторически. Точно така. Тогава... И въпреки всичко, обвиненията са, че едва ли не българската страна политизирала и че нищо не се е случвало, защото ето, виждате ли, България нямало правителство избрано ново. Аз като авторитет неща. Ви питам, в крайна сметка толкова време, все едно и също. Вие как се чувствате в тази ситуация и смятате ли, че има смисъл да се продължава изобщо? Ами ако смятате, че ние приехме нещата така с безразличие. О, не е напротив, така. Затова не, ви питам, не е да, така. Виждам, че изисква не е така. Се изключителен стоицизъм, нали, за да продължава всичко по този начин. Но ето сега сме им дали една... Ние, предложението е наше, въпреки че там се говори обратното. Че ние ги накарахме да подготвят едно планче, как си представят те един урок за цар Самуил и, нали, за гибелта на Първото българско царство, според техната представа за мултиперспективност. Ние сме готови да направим и ние, нали, за да ги сравним, за да видим. Това е един шанс за тях да покажат, че действително искат да се излезе от тази това тресавище, което имитира дейност. Но, професор Димитров, как се променя изобщо нагласата в образованието им включително? Как се пренаписват учебници? Това е една история, десетилетна история, градена на нация по този начин, на народ по този начин. Това е ясно, но как ще ги убедим? Но това не означава, че трябва да се каже каквото било, нали, от тук нататък ще бъде така, както вие искате. В науката, нали, подобен подход няма как да съществува. Вижте, винаги съм го казал, нашите колеги продължават да смятат, че ние водим някакви преговори. Научната сфера не е пазар. Ние няма да решаваме това за вас, това за нас, ето тук ще поделиме. Нали, това не е, това е абсурдно. Това противоречи на всякакви научни принципи и на морала в науката. Така че трябва наистина да се разграничават ясно нещата и политиците да поемат отговорност. Какво искат да правят, как да го направят и каква е отговорността, която ще понесат за действията си. Знаем какво се случи преди повече от... Нали, във времето, в което комунистическата партия под натиска от Москва и от Белград, нали, прие, че съществува, денационализира част от собствения си народ, така че отговорността тогава падна върху тази партия. Но ето сега отново трябва да се решава кой как ще постъпва и какво е отношението му към българското бъдеще. А и не само към българското. Защото ние наистина искаме да имаме най-близките приятелски, добросъседски и дори нещо повече, тъй като роднинските връзки не са прекъснати, да съществува между двете държави. Да разбирам, че не се отказвате и ще продължавате все пак с тези срещи, независимо от резултата им. Ами вижте, ние ще продължаваме. Но аз ще го кажа тук пред всички зрители на телевизията. Много се надявам да излезат от този окоп, в който са се окопали и продължават да дълбаят надолу. Ние не сме им врагове, не сме им противници. Трябва да седнем, наистина да разговаряме свободно като учени,
а не като изпълнители, като охранители на митове, изпълнители на политически поръчки. Ние такива не сме. Благодаря ви. Аз за това казах, че трябва да се направи разлика между политически разговор и исторически такъв, а пък крайна сметка тази комисия трябваше това да води. Исторически така разговор. Е. За съжаление се промени изцяло атмосферата и духа на работата. И още един път казвам, ние правим всичко възможно да се постигнат резултати. За което ви благодаря. Благодаря и за това интервю и се надявам следващия път да коментираме все пак някакъв напредък по някои от точките, които са доста конфликтни, разбираме. Надяваме се. Сега обаче отново ще говорим за Оскарите. Това е един от акцентите ни в днешното предаване и напълно нормално. Прехвърляме се в Бургас. Знаете, Мария Бакалова е именно от Бургас. Нейният творчески път тръгва от морето. Давид Цукнаров сега ще ни срещне с един от преподавателите на Мария. Добро утро. Добро утро от Бургас, може би градът, който най-силно стискаше палци за Мария. Тук при мен са нейни близки, преди да се захване с актьорско майсторство. Талантливата бургазлийка е започнала с пеене. При мен е диригентът на Народен хор Трепетлика Пепа Запрянова. Добро утро. Първо да ви питам, разочаровани ли сте от резултатът на Оскари? Не в никакъв случай, защото фактът, че Мария попадна в тази номинация е достатъчно показателен за нейния талант. Каква е, помните като дете, на колко годинки се записа в хора? Мария започна на 10 годишна възраст. В началото участва в формация Шарени Гайтани. Това е формация, която изпълнява традиционен фолклор. А по-късно започна в големият хор Трепетлика, който изпълнява обработен фолклор. Съответно беше и солистка на хора. Отличаваше ли се от другите деца, Мария? Мария беше изключително целенасочена в всичко. Тя се занимаваше едновременно не само с музика, но и с танци, съответно и с актьорско майсторство. И това, което наистина правеше, че отдаваше много голяма част от времето си и постигаше резултати. При нас конкретно, като солистка на Народния хор, тя завоюва много национални и международни награди и национални стипендии, които са свързани с мерките за закрила на деца с изявени дар. Кога разбрахте, че ще се насочи към актьорското майсторство и вярвали ли сте в този голям успех? Винаги съм вярвала, защото от малка тя наистина беше едно по-различно дете. Беше в музикалното училище, свиреше на флейта и като че ли всичко това, което свърши до приемането ѝ в паралелката по актьорско майсторство, като че ли помогна за нейното професионално развитие. Благодаря ви. Тук са и приятели на Мария, които са пели заедно в хора, Радостина. А вие какво си спомняте от Мария? Когато пеехме заедно с Мария, тя беше едно малко дете, но впечатленията са ми, че родителите и майка и винаги е подкрепила. Тя си беше и тогава такава харизматична, мила, винаги така с ентусиазъм е участвала в хоровите изпълнения, да пеете в хор означава да е една много силна екипна връзка да има между хористите, така че само положителни неща мога да кажа за нея и за нашите познанства. Вие, момичета, следихте цяла вечер Оскарите. Разочаровани ли сте от резултата? Не, разбира се, това е доста голям повод за гордост за нас, тъй като само факта, че е там и на това място, на това събитие, може да ни направи щастливи. Добре, благодаря ви. Разбрахте, че въпреки, че Мария не получи Оскарът, нейните близки все пак се гордеят с нея и успех е, че изобщо е била номинирана. Разбира се, Давид. Всички се гордеем с това, което направи Мария и пожелаваме успех. Това да е само началото за нея. Ще продължим този разговор обаче вече в студиото. Тук е режисьор и актьор Ники Илиев и актрисата Стефания Кочева. Здравейте и на двама ви. Добро утро. Здравейте, добро утро. Ние си започнахме вече да си коментираме наградите тази година. Всеки си имал своя фаворит. Вашите спечелиха ли? Грабнаха ли някой от награда? Как да кажем, че се спечели, като нали, нашето момиче не спечели. Извън Мария, да, след малко ще си говорим за Мария Бакалова. Да. Останалите, най-добър филм, актьор, актриса в главна роля, какво мислите? Стефи, ти? А за главна актриса, беше моя фаворит спечели.
за което съм много щастлива. Между другото, не очаквах, ето като си говорихме за изненадите. Предполагах, че, защото имаше други имена и други... Да, не беше много ясно. Да, да. Битката си беше жестока. Истината е, че малко ми се струва малко... как да кажа, малко по-политически бяха раздадени тези награди. Не, че е изненада. Винаги Оскарите са свързвани с това, но тази година малко повече беше. Да, всяка година повече да го коментираме. Малко политически, меко казвам. Малко политически. Mm-hmm. Според мен тази година се бориха, нали, Me Too, Black Lives Matter и Stop Asian Hate. Нали, коя от тези организации ще грабне повече награди? Нали, това да си бял мъж хетеросексуален в този момент, нали, не беше добра идея да си номиниран най-вероятно. Нали, освен Антони Хопкинс, който, нали, това е Антони Хопкинс. Да. Той е на 84 години. Той е Антони Хопкинс. Той е, нали, такова. Така че той винаги е бил мой фаворит и аз се надявах да спечели, нали, макар че имаше голям шанс, нали, да дадат на Чадуик Бозман посмъртно, което също беше доста логично. Но Антони Хопкинс и Антони Хопкинс и надмогна всички, нали, расови политически неща, което е супер. Слава Богу, да. Той винаги е правил страхотни роли и беше много логично на края на кариерата му по някакъв начин да го наградат пак. За мен нямаше никакви изненади, честно казвам. Нали, разбира се, надявах се Мария Бакалова да спечели, щяхме да се радваме. Тя така или иначе спечели принципно. Също това, което си говорихме преди малко бекстейдж, че ако режисьорката на Nomadland, Земя на номади, не беше азиатка, жена азиатка, най-вероятно този филм също нямаше да спечели нито за режисура, нито за най-добър филм. Извинявам се, защото аз два пъти опитах да го гледам. Не е моят филм, не казвам, че е лош филм в никакъв случай, но, нали, политическата ситуация много-много наклони везните там също. Мое мнение. Да, и мое. Да, виждате ли как тръгна разговор и ние малко по-рано в предаването с кинокритика професор Божедар Манов засегнахме вече тази тема, как дори самите Оскари след някоя друга година ще си променят и правилата, щяло да има някакси квота, или как да кажа, за жени, пък за различни раси и прочие, прочие. Къде изчезва и тогава истинската стойност да си говорим за сценарии, да си говорим за актьорска игра, да си говорим за разказ. Липсва ли вече? Това си говорихме преди малко. Аз го попитах, малко риторичен въпрос му задавах, разбира се. Ти като режисьор, като сценарист, вместо да си, като си затвориш очите или като гледаш кастинги, или като гледаш филми, театрални постановки, да си избираш актьори, ти представаш да мислиш кой ще пасне най-добре на тази роля, кой ще се справи, кой аз го виждам, защото, нали, това е много субективно, разбира се, режисьор има някакво виждане. Той почва да мисли: тук изпълнявам ли тези правила. Трябва да има еди какъв си процент, еди какви са ми. Даже не смея да поставям вече и категориите. Тук тези... дали ще се впиша в тези условия и в тези условия. И изведнъж къде отива изкуството, къде отива творчеството. Как се чувства актьора в такава ситуация? Аз по-скоро питам как се чувства режисьора. Защото актьора е, тебе те уведомява. Ти отиваш на един кастинг, станало, не станало, разочарование, не разочарование. Нали, това е една тема. Но как се чувства режисьора като творец? Как се чувства? Много е странно. Предишният филм, който правихме, но от главната ни роля беше чернокош актьор Гари. И понеже с нашия ко-продуцент от щатите Джеймс опитваме да го продаваме и той казва: сега е много добър момент за това, защото имаме, нали, чернокожи в главната роля. Ако примерно, нали, оператора ни беше гей или някой друг от екипа, това също щеше много да помогне. Така че, не е добре, защото реално погледнато наистина ти минаваш отвъд изкуството. Минаваш, почваш да преценяваш някакви неща, дали ще наредиш нещата, но истината е според мен, че ако един човек е творец, той не трябва да мисли за тия неща, не трябва да мисли за наградите, защото наградите са малко все едно да имаш рожден ден няколко пъти в годината. Нали? Хората ти честитат, другия ден нещата продължават. Въпросът е да обичаш процеса и затова мисля, че и Мария Бакалова спечели достатъчно, защото тя предизвика внимание върху себе си, върху България достатъчно, само с номинацията, така че оттук нататък наградата е нещо като бонус, по-скоро. И наистина, когато човек е креативен и създава някакви неща и твори, той трябва да обича това, което прави, да обича процеса от момента на четене на сценария или написането му до, нали, изкарването на филма. Наградите са приятни. Те галят егото и така е, привличат малко повече внимание. Абсолютно съм съгласна с теб. Процеса и много се личи, когато процесът е бил от началото до края с много любов вградена в цялото нещо. Когато мислиш точно за творческата част, за изкуството, а не да се бориш, и не случайно използвам тази дума, защото всички я използват, да се бориш за някакви награди. Борба
как така? За мен борба ми е несъвместима с любов и с изкуство. Наистина. Да, разбира се, чешат егото, но виждаме и по-големите актьори, които вече наистина са видяли всичко, преживяли са всичко, случвали са им се толкова прекрасни неща. И те наистина могат с лека ръка да кажат, въобще не ме интересуват наградите. Ми е достатъчно любовта на зрителя и това, че аз посветих живота си в това, което обичам. Това е най-голямата награда. Ако си се насладил на пътя, ние това видяхме от интервютата, които до момента поне даде Мария Бакалова, именно това, че тя се е наслаждала през цялото това време, дори на вниманието, което има в момента, по-скоро съсредоточено към нея като актриса, не дали ще спечели или няма да спечели нещо. Ама това е страхотно, защото тя не е очаквала и точно за това се вижда автентичната реакция. Аз понеже гледах наживо как брат Пит да те представи, да те приветства, да ти каже добре дошла. Тя реагира толкова спонтанно, толкова откоряваше се другите, които, нали, разбира се, без искам да кажа нищо лошо, в никакъв случай. Всички там са безкрайно талантливи и заслужава да са там. Но някакси пак всичко по протокол и някакви норми, които те изпълняват. И беше толкова се вълнуваше и се радваше по нейн си не подправен начин, което беше много готино. А ние тук в България успяхме ли искрено да и се зарадваме, защото имаше едни полярни мнения? Някак си честно ли дори да си присвояваме в момента нейния успех? Как мислите? Ние успяхме. не трябва ние да си присвояваме. Това си е нейния успех. Ние трябва само да се радваме. Аз не виждам как би могло да има негативни мнения по това, което тя е направила. Смисъл, това би било безумно. Да. Нали, пък и да има някакви негативни мнения, тя може да каже: брат Пит ми направи комплимент. Точно така. Че, нали, за да забравете тази неща. Брат Пит ми каза добре дошла. Нали, аз бях очуден много на нейния учител Добчев, който тя направи известен, нали, най-накрая. Който, ти си учител, не можеш да говориш такива неща за твоя ученичка, която е номинирана за Оскар или за Златен глобус тогава. Така че тези неща направиха наистина много, много грозно впечатление, но като цяло гледам, че повечето хора се радват и така трябва да бъде. И аз мисля, че повечето хора се радват. Искрено се радваме ние. Аз си спомням на тук, когато станах ясни номинациите с Теодор Ушев, коментирахме за това, че вече някакси е по-лесно и трасиран пътя изобщо към български продукции, към български актьори, защо не, към Холивуд от тук нататък. Наистина, отворена ли е вече по-лесен входа, вратата? Мисля, че да. Предполагам, че може би, нали, малко по добро око би трябвало да се гледа, но всеки трябва да се бори и всеки трябва да има своя шанс. Разбира се, доза късмет, да попаднеш в правилния момент на правилното място и наистина да дадеш доста усилия, така че не трябва да гледаме, че ето сега се отвори вратата, но все пак е крачка, добра крачка за България. Поне вече са чували България. Поне вече са чували най-малкото, да, със сигурност. Да, знаят къде е на картата, защото мен се случва, аз съм живя в чужбина, да кажа, че съм от България. Те, хората масово не знаят къде е това, което е доста срамно, защото сме все пак, нали, в Европа, в Европейския съюз, и е срамно да не знаеш къде е, но ето, още по-добре. И другите преди нея, да кажем, защото имаше и друго българско участие на тази сцена, което все пак не бива да бъде забравено. Разбира се. Как се успява в Холивуд? Има ли рецепта ваша? Има ли път? Да, има ли път, който следвате и казвате, и сега ако направя първо, второ, трето, може да съм на тази сцена? Сигурно хората, които се занимават с това и са били там, или по някакъв начин Мария може да каже, аз честно казвам, не мога да кажа. Честно, нали, моето мнение е, че човек трябва да прави това, което обича, да изразява себе си по най-добрия начин, да бъде толкова добър, че не могат да го игнорират другите. И оттам нататък вече дали ще успееш Холивуд или някъде друга ден, ако правиш това, което изразява тебе и това, което сърцето ти казва, според мен това е успех. Да, абсолютно съм съгласна с твоите думи. Всеки като че ли мечтае за нещо в неговата сфера, станта на Оскар или ли е мечтата за един актьор наистина? Да ви кажа честно, като бях по-малка, това беше. Наистина, имах си реч, имах си там всичко, представях си нещата. От известно време насам, и то доста дълго, може би откакто по-професионално почнах да се занимавам с това, разбирах, че може би пораснах, естествено, че това изобщо не е върха. Върха е ето тук вътре да го постигнеш. Твоето удовлетворение, да си ангажиран, да правиш смислени неща, които те вълнуват. И това да не спира, защото знаем, че тази актьорската професия е на приливи и отливи. Ако може повече приливи, по-малко отливи, цял живот да занимаваш с неща, които истински те вълнуват. Защото той е много особено усещането, както на сцената преди да започне спектакла, така и на снимките преди, особено преди първия снимачен ден, едно такова гадаличкане на състояние на влюбеност. Да си цял живот в това състояние е най-хубавото и най-голямата наслада. Особено на последната година го осъзнахме като били все повече. И на финала на нашия разговор, много често след като се говори толкова много за Оскарите, хората се насочват да гледат някои от филмите. Та вие от тези, които бяха номинирали и пък спечелиха, кой бихте препоръчали на нашата публика? Аз много харесах на Томас Винтерберг филма Още по едно го преведоха, Another Round.
Но той спечели за чуждоезичен филм в интерес на истината. Мен това беше, това ми беше любимия филм от номинираните като цяло. И аз този много харесах. Харесах и бащата. И бащата. Да. Добре. Аз бащата ще го гледам те първа. Не съм, да, но го чувам за пореден път, така че сигурно си заслужава. Много благодаря за това, че дойдохте днес, за да ги коментираме тези неща. Хубави от глътка въздух в всичко, което злободневно, за съжаление, ни залива от всякъде. И само да кажа, че днес ще имаме и специално студио за Оскарите от 18.30 часа. Може да го гледате онлайн на БНТ News, както и в Facebook и YouTube каналите на БНТ. Водеща е Галя Крайчовска с още интересни коментари там. И още интересни минути в ефира на БНТ. Те са 100% будни. Мария и Стефан. Те ви очакват сега.